Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ивка Байба. Вие сте с поредния епизод на Ивка Байба подкаст. Преди да започнем, искам да направя един анонс. Ако имате нужда от фото или видео студио под найем, ако искате и вие да имате подкаст, ако имате нужда от екип пълен с идеи, с уникално осветление, студио Voice Bagia е вашето място. Може да видите линка долу в описанието. Бързам да представя следващата ми гостенка. Ясмин живее в София. От всъщност колко вече време живееш в София? 6 години. 6 години. Занимаваш се с танци. Хореографка си била си в България, търси талант, била си в. Колко реалитета? Едно. Едно. Един и то... филм. Да, била си главен хореограф и актьор в 12 а я. Да. Това почетох. да съм и във второ, ама. Не пълзи, ама, ни не нещата се случат. Ясмин Кирилова ми е на гости мържурата. Доста трудно се напасахме с нея. А, това, този подкаст го чакам две, две или три седмици, може би даже месец. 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 Благодаря ти, че приема моята покана, въпреки наличата е страх от мен. Винаги. Видях там от един тикток, че а, имаш а, проблем с спирането. Ако ще те успокоя, от тебе най-малко ме е страх от всички. Ай, благодаря ти. Направи ми, <laughs> направи ми, Дания. Кажи ми, а, всъщност, как така ти се тече живота, че почна да се занимаваш с танци? Ти малко ми сподели, че всъщност са доста повече от 14 години. От да, е ами от детската градина. Общо взето в моят град, аз съм от Димитров град, родом по принцип. Няката няма на нищо друго. Да, точно така. Там може да станеш или поп-фолк певица, или се занимаваш с танци. Значи Та, има аз... две, две възможности да. от град. Ти как започна... така не тръгнеш Аз започнах, Не, всъщност интересното е, че аз започнах с пеене, ето. Но в последствие започнах и с танци, до един момент, в който двете неща ми се блъскаха постоянно като участие, накрая просто реших да избера танците. Тоест ти можеш да пееш? Ами, можех да ти кажа, не съм Сега, много искаш ли да те да накарам? Няма да пееш. Ами, защото, нали ти казвам, Димитров град... мисля, искаш, че... тебе мога да направим песен някой ден. Дует. Дует ритон. то? <laughs> мисля, добре, че не се получи, но а, какъв стил музика започна да Това не го знаех. Ами, в нашия град имаше едно такова детско вокално студио. Та всички тръгваха оттам нагоре да стават певици. То, то си беше тип детски песни и така нататък. Така че първи ти... клас че не съм пяла по-фокусно. Значи не си пяла за зек да ако не се занимаваше с танци, с какво ще да се занимаваш според те? Ако не се занимавах с танци, при всички положения вече ще да съм лекар. Това ми беше една от мечтите цял живот. Накрая просто Имаше един период, в който учих за изпитите по медицина и танците постоянно трябваше да ги пропускам, да пропускам състезания. И тогава осъзнах, че аз не са не мога без танците. И избрах да запиша нещо по-леко, пак свързано с медицина. Завърших кинезитерапия. Да. А, но като цяло си избрах танците. Ако не бяха те, сигурно ще съм лекар. А кинезитерапията също да се сложна специалност. Така че да. ти отнела, ти така послени че е сено, колко години? Четири или пет? Четири а, магистратура? Но в България не е много оценена. Сега в момента уча магистратура, здравен менеджмент. Да, как се мръсти. А с кинезитерапия, мислиш ли се занимаваш по-професионално за напред? или по-скоро За не? сега съм се малко назад, понеже мен лично обстановката в болници ме подтиска. По-скоро бих работила в детски център. Mm -hmm. Предпочитам да работя с деца, отколкото с големи. Така че за в момента съм го оставял малко на заден план, но нищо не се знае. Ти може и да си спортен китай терапевт, може да си и на борци, на футболисти, и на... Не как започва. Мъжа ми. <laughs> <laughs> да, мъжа молите. ми, точно това си казва. Да, покажи го на камерата, това пръстен. Честито първо. Честито и е за това прекрасно нещо, което ще ти случи, защото Мългадена. децата са най-чистото нещо в uh, този свят. Um, за танците, да си поговорим. Uh, танцорка, сякаш е мръсна дума в България. А, когато а, някой каже танцорка, веднага хората асоциират в с... коя с... дискотека? Да. <сък> точно това, което си казахме при малко. В коя дискотека? А пък вече, ако танцуваш в дискотека, не дай си Боже, си платена а, и така. Си на каталог си, да, и да. Може да си те поръча човека. Защо спортева така? Какво се е случило? Защото най-вероятно има такива момичета и е достатъчно да има няколко такива, че се сложи етикет на... Всички, предполагам. – Добре. Ти си в тия среди. Познаваш ли такива момичета? Не, наистина, които го правят. – Аз не съм в тия среди, защото аз не познавам танцорки, които тр танцуват в клубове. – Да. – Като цяло. Освен такива, които ходят на определени участия. Mm -hmm. Но тези, които познавам и ходят на определени участия, определено, нямат нищо. – Нямат възстава. нищо. – Аз лично не съм свидетелка и не познавам такива момичета, но знам просто, Чувала съм, че има. Чувала съм, но няма. Че... Виждала съм, но няма е положението. А, чисто професионално, колко, на колко състезания си била? А, какъв точно стил ти е най-на сърце? Била съм на хиляди. Наистина на хиляди. Не си ги броявам а, сигурно. Да. Най-любимият ми стил, да кажем така, който аз в момента развивам децата, това е танцово шоу. Mm -hmm. България е изключително непопулярен стил. Но за децата е изключително интересен стил, защото той представлява една смеска между акробатика, гимнастика, танци и цялото това нещо, което правиш, трябва задължително да има някаква идея. Mm -hmm. Тоест или да е от филм, или ти сама да си го измислиш, някаква случка да се разиграва тип театър във формата на танци който има ефектни акробатични неща, което го прави много интересно за гледане. Сега веднага ми изникна в съзнанието Бохемска рапсодия, между другото, като тръгна да го обясняваш. Има ли на покрай на Куин филма, предполагам, че на Бохемска рапсодия са се убили да... Правят танц? искате, да, и да, правят танц. да имаше, имаше няколко такива танца. Аз лично не го ползвах, просто защото не отидох да гледам филма, аз нямам време. Но по принцип, един от, примерно, любимите мои танци, които аз съм играла и сама съм си правила и съм си хореографирала, беше Игрите на глада, Много да. беше провокиран от факта, че това е ми е любимия филм, гледах го и си казах. Отре, прата. Това е моето нещо. Сега децата играят е с Quid Game и абе, като цяло обичам повече така на филми да правя. Нещата, които са трендове. по-скоро ти чупиш стереотипът, защото предполагам повечето от твоите колеги или са на по-голяма възраст и вече да, не, точно. не, са толкова... А, не креативни, ама не, не, сме да импровизират нали, колкото може да си позволиш ти. всъщност на, на каква възраст са твоите дечица? Ами на най-малките са на 4, най-големите са на 15. Значи ти е трупаш опит още от сега, според мен, с uh, да. това нещо. Как се опрашваш с децата? Че... Кефът ли те или, или на моменти така ти изпилват нервите? Кефят ме. Uh, много, много рядко имат такива моменти, на които ми изпилват нервите. И основно е за това, че са прекалено, как да кажа, неорганизирани по-скоро с времето, което имат и разполагат с него. Ами това е единственото, тъй... което ме е Мисля, че ти си човека, който да ги вкара... В да, опитвам в, се а, да им обясня, скежил. че когато имат а, свободно време, в което се цъкат на TikTok, трябва да си го разпределят. Да кажем, ако имат 4 свободни часа, да си го разпределят 50 на 50. Нека да си играят на телефона, аз не им забранявам по никакъв начин, mm -hmm. но нека да си разпределят и времето, да си припомнят танците, да си изиграят нещо, да, да разнообразяват просто това, което правят. Определиш ли се като э, строга. Не. Ами по-скоро си либерално. Абсолютно няма нито едно дете, което може да каже, че аз съм строга, защото аз съм изключително толерантна. А, ти изглеждаш много на аз съм сигурна, че като влезеш в залата и а, в всички са тези телефоните без въобще. Не, всъщност като влезна в залата всички се засилват и ми се качват на врата. <laughs> което също е достатъчно показателно. Кажи ми защо тези танци не се развиват достатъчно добре в България според теб и какво може да се направи, за да се популяризират? Защото този тип танци са към Министерство на културата. Mm -hmm. Като цяло Министерство на културата не е развито, <laughs> така че се предполага, <laughs> че <и> това <laughs> не е. Да, камъни в градинката. А какво може да се направи? Как, примерно, може да се популяризира? Защото ти си достатъчно популярна вече в TikTok, в Instagram, а, че, примерно, като почваш да снимаш, мисля, че ще се заребят много хора. Ще почнат да се обръщат много повече внимание на това. Може би, но дори хората да му обърнат внимание, когато това нещо няма нито финансиране, нито м някаква сериозна някакъв сериозен гръб, където се казва, понеже в България има един отвратителен закон и той е следния. Има право да има само една федерация, която е... Към държавата, mm -hmm. Федерация по танци, тя само една и тя за спортните танци, за лациното. Yeah, и от тук yeah, yeah. нататък всичко останало, просто по закон няма право да регистрира федерация. Ние сме други стилове танци. Имаме, примерно, акроджим, модерн, джаз, супер различни стилове, класически балет. Всички тия неща нямат право да си направят федерация, защото законът е такъв. Тоест, вие всичките, всичките тези стилове сте в, под uh, шапката на спортните танци. Същност, всъщност което... не, не сме ние нямаме право дори да сме под тяхната шапка, и също, ние нямаме. Такава федерация, която да се води към държавата. Нашите федерации са тип частни учреждения. Което е... законно няма как да, да бъдете финансирани от държавата. Абсолютно да. Което е изключително странно. А, стискам по му да се оправят нещата. И ти, и не само ти, чрез Аз твоята аудитория. От толкова години, а до тук не съм видяла някаква светлина автонела, надявам се един ден да се случи това нещо, но не знам кой ще Обръщам бъде. Обръщам е. се към българската държава. Крайно време да се направи нещо по този въпрос, защото а, то още не е излезло, но ще излезе Александра Фегин беше при мен на гости и тя ми сподели също, че има доста голям проблем с финансирането на който е да било спорт в България. Не само примерно танците, не само нейното фигурното парзана, не. Мисля, че а, и твой приятел също е да. спортист. А, той се занимава с борба. Да, не е така? точно. А, с борбата как са нещата? Ти си от първо лице знаеш. Еми, в борбата също не са много добре нещата като цяло. Не са розови. Да, не са розови. В никой спорт не са розови нещата като цяло. А, борбата има доста голямо финансиране в сравнение с другите спортове. Борбата все пак се остава един от спортовете, който е безплатен, има и предвид да. в тази държава. Тоест, децата, които тренират борба, могат да тренират безплатно. Това е доста да. рядко нещо в нашата държава. Пак повече неща са платени. Отида, да виж тениса, примерно, колко стова а е, на е, там месец. Там са доста сериозни идеи. Да. Там е, да, доста сериозно. А не мога да кажа, че състезателите по борба имат някакви финанси, които да могат да ги осигурят добре. Но повечето състезатели просто някакси имат някаква мечта, искат да се сбъднат, и затова деца вика се бъхтят там. Ами, то спорта си е по-скоро то не е само, нали, финансовата част е много важна. Сега, няма как те, медалите, дато се викаме ти плащат сметките. Но а, финансовата част някакси а, не ги интересува толкова много. Да, защото следват да мечтите, ве? но пък а, идва един момент, в който те имат семейство, имат деца, осъзнават вече, че. Нали, нещата не са толкова розови и тогава спират с борбата за и нямаме толкова много професионални спортисти като цяло, да, които са което продължили по напред тъжно, преми, широт, като тинейджери. Пък и а, това, което аз виждам и съм виждала, за съжаление, се тренира в доста лоши условия. условия. Да, защото парите за всичко се губят някъде по трасето и никой не знае къде. Александра, знаеш какво ми каза? Че всичко отива за футбола. Не знам дали е така. Аз не, съм... не гледам футбол, никога не съм гледала футбол, нямам нищо против футбола, но изобщо не съм запозната там как след нещата, но нали чувам, mm -hmm. чува се и така е популярно, че футболистите нали, са, имат пари карат хубави коли и т.н., което е доста странно, като видиш всички останали спортове как са. Но как? в другите държави не е така. Точно обратно. Точно обратно. Там Точно обратно. се, се разпределя. Абсолютно се разпределя всичко. Дали поравно, дали. Нали, то всеки спорт вече, как да кажа, примерно футбола е скъп спорт. тенисът също е скъп спорт. Борбата от друга страна също си има своите, нали, така, как да кажа, разходи, които трябва да се, да се сложат, но. Нека да не си говорим о лоши работи. Държавата ни не е чак толкова лоша и аз вярвам, че ще могат да се случат и аз вярвам, че може да. се случат нещата, но да видим кога. Надявам се да е преди детето ми да стане на 100. <laughs> Стискам палци. Ако беше танц, кой танц ще да бъдеш? Кой танц? М -м -м. Да се странен въпрос. Еми, какъв стил? Какъв стил, да. Ами със сигурност танцово шоу. Аз кът цял самата съм едно шоу, така че просто Повам, е това, да. А скъп ли е? Скъп ли е това спорт да се практикува? Много е скъп и то, защото самите такси, ето пак казвам, нали, това са частни федерации, mm -hmm. които организират сами състезания, имат найми на зали, имат персонал, имат купи награди и така нататък. Ние самите също сме организирали няколко състезания, знаем за какви разходи става въпрос. Таксите от са доста високи, нали нещо от порядъка между 20 и 40 лева на танца, те децата трябва да играят примерно 10 танца, Което смяташ, е пари са, за... да. костюми се шият, костюмите също са скъпи. Колко струва един костюм? Ами един костюм струва, зависи за какво е и какво точно а, представлява като идея и горедов. са от порядъка между 50 и 200 лева, това са горе от от варират. Ти колко костюми имаш? Може би над 100. Тоест, ти ако тръгнеш да ги продаваш, искам ако да ти кажа, че ще направиш продава, цяло състояние. Ми, да, абсолютно. ще може да изглежда детето в 12 ти клас. Да, от, които са, от платове, които са стрували по 500 лева. Баща ми, нали, преди години виждаше аз какъв талант имам и така си ме спонсорираш, му кажа, че той ми беше спонсора. а всъщност, баща ти ли беше човека, който така те подбудна към да почнеш да се занимаваш с това или? Не, по-скоро, някакси, аз пробвах няколко спорта през годините, но а в Димитро град не са толкова развити, не ми харесаха като цяло. Танците най-ново ме грабнаха mm -hmm. и предполагам, че си е било моето нещо. Ти, просто си го усетила. Да. Това звучи много клише, между другото, но а, аз също има, съм имала момент и ходила съм на плуване, ходила съм на актьорско майсторство, после на пъне ходи, господи, боже мой. <laughs> и в един момент а, а, така ми се развъртя живота, че в очища аз почнах да правя такива като ам, партита и да бъда водеща. Звучи клише, да. но деца вика от 12-13 годишна, аз съм си го усещала това нещо. И ти си виждаш, в... почваш да си държиш една главна линия и си я следваш от да, и мечта и знаеш, че го можеш и а, така. Преди да се запознаеш с мъжа ти, а вие всъщност колко време сте заедно? 5-6 години? Не, вече сме заедно от тази година ще станат края на годината. 8 години. По принцип се познавам от бебета, защото бащите ни бяха в един отбор по борба. Да. И се познаваме от бебета, но нали, не сме били заедно като по -малките. Вие сте са семейни приятели. Да, тоест. ние сме семейни приятели. Сте... А как се случват нещата? Защото аз също имам семейни приятели. И честно ти кажа, аз э, на тях гледам като... Айде, не като брат, ама по съвсем, съвсем да, различен начин. Да, и аз така гледах на него до някъде 8-ми клас. Някак си тогава започваме по-често да комуникираме и аз мога да кажа, че бях първата, която се влюби. Той още си беше така малко плейбой, излизаше с тази, с онази. Да. Но, нали, дойде един момент, в който и той. Съкротна. секротна. <laughs> ти си, ти си била инициаторката на цялата да, ваша. Значи ти си го сваряла вего. него. Да, така. Момичета, правете Признат. го и вие. знаеш ли колко мои познати казват, бе, първо, не ума кефи това, момче, мой човек е, нали, кеф е му комуникацията, обаче ма сега да ходя да се занимавам аз с него, нали, едва ли не, тя да си подрони женското его да отида, тя да го свали. Напротив, жените трябва да правим първа крачка. Аз съм много директен човек, по принцип. не обичам да си а държа в себе си някакви неща, които си мисля. Браво. Та може би това беше причината. Тоест не ти е покол, че си подробна женски авторитет. Не. Няма а такива. Еми, Точно му. за него не. Да. А при това има ли си някакви взаимоотношения, които да, да, ги усещаш твои, да, да усещаш, макар че ти си била много малко, ти сега си, си на 25-28. Не, аз като цяло съм нямала и друга връзка. Някакви детски неща, спираме първи клас, втори, това е. е там нататъка, е нататък, там нататък <laughs> това, е, това, е, това е ми е първата любов и до ден днешен не ми е минало. Въпреки всички ми, обясняваха, че любовта трае три години, да дъра, Има го, това мине. съм го чела. Но, ме, да, и да. съм го чела, ми при мен не, не е подейства. Значи ти по-скоро, виж как съм ти структурирала въпроса. Предпочиташ да имаш партньор с когото не танцуваш или с солов играч? С когото не танцуваш? С когото танцуваш. Предпочиташ ли да имаш партньор с когато танцуваш или си солов играч? Ами... По принцип съм солов играч. Mm -hmm. По принцип. Винаги съм била. Че в кариерата ми. индивидуален така, състезател. Да. да. Но имаше един период, където имах партньор. И по ирония на съдбата, между той е роден на точно на моята дата. Супер много се разбирахме с него. Така. И доста добре ни се получаваха нещата, но нали, ако трябва да избирам между едното и другото, сигурно съм само в Само в играч. Сам, сега... да разчитам на себе си, не искам да разчитам на други хора. Сега подгреш ли комуникации с този твоя партньор, който... Ти колко време всъщност си танцува с него? Ми, може би около 4-5 години. Бая време е това. В смисъл, сериозно, от да, авиатрани Ние си бяхме в една група от малки, да. но просто нали, на по-късен етап започваме да играем заедно. Там някой прехвърча ли се изкризи, защото не. аз това, което съм чела, доста от а, професионалистите се избират за партньора в живота и партньора, който има е, а, Танцовия партньор. Да, ми не, ми, не. ние, понеже сме израснали заедно в самата школа, винаги сме били най-добри приятели, бяхме в един клас. Да. И някакси не знам, той по принцип имаше някакви взаимоотношения с други момичета от балета, но някакси ние двамата винаги се, се препознавахме така приятелски. Те не ревнуваха ли от те, въвъжена? Не. Нямало е не. такъв. Защото те си знаеха, че аз съм конска паци. <сък> <Аз си знаех, сък> ти въобще, е, не си се интересува. Кога и защо разбираш, че нещо вече не е за тебе? Говоря ти, че чисто професионално. Че нещо не е за мен. Да. Когато започна да давам прекалено усилия, за да го постигна, и не си заслужават вече, осъзнавам, че просто не е за мен това нещо и спирам, търся нещо друго. Какво трябва да получаваш в замяна э, на целият този твой труд, за да можеш да се чувстваш ти удохотворен? Какво да получавам в замяна? Тук е много, много, сложно като цяло, особено като стане въпрос за танците или стане въпрос за социалните мрежи. Да. А, просто... Защото, нека да кажем, че ти нямаш приходи само от танците, поне аз предполагам, че... От социалните мрежи имаш да, Да, също имам и салон за красота, това не знам дали го знаеш. Не го знаех, ето. Да, Сега момента е момента да, да красота, ми кажеш. <laughs> той да. се намира в Димитровград, с майка ми заедно го разработихме така вече е трета година, доста успешно сме да твърдя. Та и mm -hmm. оттам има приходи. Прики, че много хора си мислят, че аз съм безработна и по цял ден снимам видеа в -а, Ама виж сега, сега те, нали, хората, като видят някой инфлуенсър, инфлуенсър също е мръсна дума в България. Да, тиктокър тик пък още повече. Те си мислят, че седим с телефончетата по цял ден и. Здравейте, сега е си, какво, ще ям, ще пръдна и така нататък. Не, не, е да, така. Абсолютно. Ние се занимаваме с доста други. Работи. Ето, за салона Евола обмислям да до Димитров град, само Заповядай. за. Заповядай. А всъщност с или козметичен? има. Има маникюр, имаме машини за целулит, за бръчки, за... имаме лазерна епилация, е този тип неща. Е, вие сте си сериозно, да... от колко години каза? Три. А ти всъщност като менеджер ли си там или... Просто... Ами аз работя на лазера понякога, но да, иначе като цяло аз съм по организация. Ти си шефка. Ти си такава властна жена си. А, властна си, предполагам, не само в работата, в личен живот. Как си? Също съм властна. А като цяло, моя мъж е доста спокоен и някакси... обаче, как почертаваш? Моя мъж. Поздрави! не гледаш, ще не гледаш всъщност. Като цяло аз съм много властен човек, но той е много толерантен и някакси супер много се балансираме. Направо, чак аз се очузвам как е възможно за така степен да има супер, супер голям баланс между нас. Точно това ще я да питам, защото неговия спорт е доста така доминира спорт и той като мъж Доминиращ ли е всъщност? Той е много спокоен, много зряло приема нещата и много добре комуникира някакси, а предпочита да говори, отколкото да агресира нещо подобно. Аз не съм го виждала за тия 8 години никога да, да ми агресира по някакъв начин. Мислиш Ден, виша ли, виша че тон. спорта го е дисциплинирал? Мисля, да, да все да... пак а, баща му, му е треньор, което може би е било също фактор. Преломният момент, в който той да каже вече, Ей, нали? Не, <laughs> а влиза да. си в едно реалити и разкажи ми всъщност как се случиха там нещата. Ами, нещата случиха така, че а, моя предишен треньор ми беше казал, абе, искаш ли да видим България търси талант, понеже преди няколко години бяхме пробвали групово да играеме. Не. И ни отрязаха на първия кастинг. Той ми каза, искаш ли да пробваш път сама. So. Да, обаче аз така погледнах нещата от страни и казах, виждала съм много такива танцори, били съм много танцори преди мене и аз няма да покажа абсолютно нищо по-интересно от тях. И той ми каза, бе, какво ми предлагаш тогава? И аз му казах, ще отида с сестра ми. Uh -huh. А тя тогава беше на 7 години, 7 и половина, правеше салта и така нататък. Същите, които правих аз, защото аз съм я учила все пак на всичко. Yeah. И реших, че отиваме двете, ще покажем двете какви неща можем, че двете можем еднакво сложни неща, което е доста впечатляващо за, за малко и колко дете. колко години разлика имате? Девет. Което е сериозна разлика. Да. да. И отидохме реално на първия кастинг. Беше много кофти, защото цял ден ни държаха затворени отзад с интервюта и така нататък. Това беше 9 часа затворени, тя е все пак на 7 години, за спа, стопът и се събуди, е било, да. беше гладна, яде, не хареса храната, не знам какво, това знаете какво е за малко дете. Да. и Излизаме да играем на сцената и само на един момент, даже може да, да се види на... после, ако решиш да го гледаш, го на един момент се разминахме, при което те ни казаха, не сте достатъчно добре подготвени, идваше да ги Викиш, наредя, а, а, но днес съм все пак... Въздържа се. Все пак се въздържах, нищо не казах. Съгласих нали, се, окей, не сме подготвени. Ние бяхме супер добре подготвени. След това на, на полуфинала се видя колко добре сме подготвени, защото там не се разбирахме дори една стотна. Просто това бяхме гледах, перфектни, да. защото тогава пък а, не, не чакахме 9 часа. Да, значи това тия девете часа хората, между другото, гледайки го на телевизията, не го виждат това нещо. Абсолютно, това да. се пропуска, и то, нали, знаеш, силата на монтажа после. Е, так, так, се едно, че стотиш и 20 минути, айде, нали, излиза да, прави си твоето шоу с сестра в какви взаимоотношения сте в момента? Ами, тя е в обратет, така че... Ще... <laughs> как го каза? Всички сме го минали този период, ти също, аз да, също. Да, за това съм много толерантна, но все пак доста често ми лази по нервите. Но не мога да си скрива, че тя е човек, който обичам най-много, така че... Еми твоя кръв си е, няма как да ме обичаш. Тя продължава ли да се развива с танците или... Ами не, тя всъщност спря, защото предишният ми треньор я тренираше до последно, но понеже той има нещо против мен и тя просто това нещо е отблъсна от да продължава. тя се да. казва от края, да, заради това, че е. Да, заради това, че той има нещо с мен. С, да, с, с, с теб. В кой друго реалити би влезнала? Би, а, примерно, в Big Brother, в Игри на волята. Щях в... да влезна в Игри на волята сега. И? Много ми се искаше да влезна. Ами, стигнах до последните кастинги, да кажем, че бях даже резерва за игрите. Да. Но пък и забременях, така че я мисля, че просто Съдба. подбата, <laughs> съдбата си знае работата. А били влезнала по-нататък? да, може би бих влезнала, но смятам да се подготвя доста по-добре, отколкото бях подготвена тази година. Отидох малко на шага да. и като видях, че стигнах доста, доста напред, направо се стигнах до последния етап. Си, викаш. И си казах, окей, след като родя, ще да си отделя една година, да кажем, да се подготвя и ще а, отида. Ти си, ти си спортна натура. Има ли някоя спортна золо в тебе? Винаги и до ден днешен има. И да. дори а, да аз се опитвам да прехвърля някаква част върху децата, но те са супер спокойни. Нищо не ги интересува. Аз супер много се напрягам. Ако мога да излезнаме с тях да изигра танците, ще излезна, но не мога. <сък> а спортната злоба трябва ли да има, или по-скоро трябва да има? Сигурно трябва. Тя е вид мотивация, така Това че нещо, е, е бутатне. Но да, трябва да бъде редуцирана. Аз ги уча пък след, когато вече всичко е свършило да не го приемат прекалено емоционално, защото не всичко е на живота и смърт. А това аз съм да сигурна, че те си го приемала емоционално. Абсолютно, но... аз съм... А, понеже все пак това е необективен тип спорт, да кажем така, отиваш там и някакви хора преценят ти дали си най добрия или не си. Ти може да виждаш, че очевидно си най-добрия, но на мен ми се случва в кариерата ми много моменти, в които примерно те казват, сега ще дам един пример, квалификацията за световното в София. Не си спомням преди колко години, била съм може би на 15 или нещо то сорт, била съм не. малка. Ставам 6-та от 30 човека, като нали, ми казвата бе, то костюм, нещо, еди, какво Нещо то сорт, нещо безмислено, нищо общо с танца. За костюма. Да, нещо за костюма. Ми, че не е окей, че е прекалено изрязан или нещо такова. Така. И ме прат 6 шеста, при което е, тук имаме едно такова тип условие, или поне имаше такова преди години, топ 6 отиват на световното. Останалите нямат право. Тоест ти си хванала последния, последния билет. последния, билет. Да. Отивам на световното със заедно с всички шест, нали, общо шесте момичета, които оставаме от първо до шесто място. Да. Отиваме на световното, там сме 70 или 80 човека, не се спомням вече. И аз ставам четвърта на световното и шеста в България. Това беше преломният момент. Оттам и, ти, ти в шок. Оттам там да. нататъка нямаше съзнание, което аз да ставах след второ място. Нямаше такова Но то момент трябваше явно да дойде, защото Това трябваше... Това е да амбицирало те. По-скоро организаторите и съдите, които бяха тук в България, някакси тогава ме видяха в друга светлина, защото все пак, когато е, не е нещо, което е обективно за преценка, има едно такова вътрешно абета, ако я е, за първи път я виждам. И няма как да й дам първо място. То с, е най а, а, как да кажа, има, има личностно отношение. Със сигурност. Добре, това как може да се оправя? Защото... А, а така, примерно, ти тренираш една цяла година за едно състезание, отиваш и някой ти казва, ми, пръвно, не ми харесва как излиш, не си ми достатъчно харизматична, лично на мен? Така е. Нямам ням, с това, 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 това не може да се, се, да се оправи. е честно, е. Така е, но това не може да се оправи, защото всеки си прецени. Например, но имало състезания, на които са ми казвали, ми, аз не харесвам а, ниски момичета и затова ти не си първа, а си втора, защото не харесвам ниски. Ниските момичета са Така е, но някои... Някои, примерно класическите балерини, не харесват ниски, не обичат салта, не обичат. А... Много е, много е относително. Тоест, те стават съди или жури, как се казва. Да, каже. да точно. без да бъдат напълно обективни и да имат а, някакви техници вярвания. Абсолютно, и това... особено по-голямата генерация. Това е много неприятно. Абсолютно. Разкажи ми за световното, каква беше емоцията на такова, все пак а, ебати събитието. Ще ти разкажа за. Нашите Олимпийски игри, които се водят Олимпийски да, гри, игри, те, бяха в Москва. Да, в Русия си била. Да, състезавах се в много стилове, но стилов, в който станах първа, се казва Акроджим. Това е смеска между акробатика и гимнастика, направена като танц. Бахтият. Аз като по-малка бях много добър в акробатиките, да кажем, че можех 4-5 задница на едно след друго. На твърдо, на земя. Добре, бе. Как не ти се На сега, почки беше? на какво сетиш? На почки. На какво се сечеш? ти е главата, значи. Да. Абсолютно. Колко пъти си се пребила, за да не направиш? Не съм, честно казано. Нямала някакви сериозни. Не, абсолютно. Да чукам на дърво. Не съм имала някакви сериозни травми през кариерата ми, се надявам. Сега след кариерата ми се ще няма. Значи, ти си много еластична. От малко ли си така еластична или то се случи в течение? От малка съм жилава по-скоро. Малко ми беше трудно с разтяжката, примерно, на мене но пък съм жилова и доста мускулеста и набита. За Олимпиадата ми да разкажи. За Русия. Това е вода Да. Те са, просто са такива чаши. Колегите са ни дали чаши за уиски. Предполагам, ти, ти сега в момента напиша, не да пиеш алкохол, да не ти липсва много. И преди това не пиех. Какво ти разкажа с там? Той е реално, играеме, да кажем, 80 човека. От тия 80 минават 50 напред, от 50 30, от 30 24, 12 оставаме 6 на финал. Бати си Излизат, излизаме на сцената, 6 те, хващаме се за ръка, след като сме си изграли нещата, разбира се. А, хващаме се за ръка и започват да пускат музиката на 6-та. Пускат музиката, казват 6-то място, пускат музиката. Ага, т.е. ти трябва да си познаеш. Ти трябва да е си казва, познаеш ти познаеш казват името. Да, точно да. така. <рък> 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 и да си познаеш музиката. да, да ти кажа, тая е тази тая е, да, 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 а, и аз бях такава и в момента, в който четвърто място не звучеше моята песен, бях вече така. А, така ти е, и въпроса. когато трето не звучеше, направо клекнаха така на земята и си държах и така лицето през цялото време. И когато и второ не беше мое, беше, беше на рускината, тогава бях. Просто не знаех къде а ти се си намирам. В Русия, човек. Аз не знаех къде се намирам, но моят треньор тогава, който беше, сега нали не, не сме в добри отношения, но тогава той е знаел, че аз съм първа, защото са дошли да поискат от него българския хим, защото дори са го нямали. В... Тоест, тая не са предполагали. Те дори ти... не са предполагали, да, точно така, че може бъл... българ... българка по-точно да стане а, шампионка и да трябва да пускат химна. Мале, Реално го нямаха даже. Мале. А, по колко медии после те отразиха, че са печели от място? Да, много беше важно. А, аз... Димитровградски... Димитровградски пазар, се казва. <laughs> Димитров градски <laughs> пазар отразява едни други, работи, колкото и е грубо да презвучи, а, искам да. А... Споделям моето мнение на всички мои колеги журналисти. Моля ви, отразявайте готни хора, такива като Тева такива, които а, са ни прославили държавата извън. Сега ще кажа още едно още по-лошо. Да кажем. Окей, okay, аз се занимавам с Това няма значение. Приятеля, ми стана втори на световното преди няколко години за мъже до 23. Mm -hmm. Първо не получи никакво финансиране, защото тогава Министерството на спорта нямаше финансиране за мъже до 23, което е мъже до 23, представяше световно. Втори. Връща се на летището бяхме само аз, жената на треньора му и секретаря на федерацията с един малък букет, нямаше абсолютно нито една медия. абсолютно никой не го отрази това нещо и на мен беше супер болно, защото знаех колко много се бори за това нещо, и виждам, как сега в момента супер много а, медии толерират други спортисти, които в момента правят тия успех, който е направи при няколко години. За него никой не спомена нищо, а пък сега за тях. Споменава. Някакси. Там да се вижда нещо нагласено, нещо нечестно. Но... Мисля ли, че има някакво лично отношение спрямо. Дали е спрямо него, защото много други спортисти също не ги. Да, ми, мисля, че по-скоро не е спрямо него, а че има някакво специално отношение към определени състезатели в определени спортове. А Може защо? би връзки се нарича, не знам. Връзки. България е държавата на неограничените възможности. Как? Ако имаш uh, connection. Така. <laughs> с български ми, да но. Да но не, ми, ние променятие. нямаме за това пък и. Ама, вие пък с сърце Наско и душа. Да, да, наистина искам да кажа на всички мои колеги и журналисти, Саша ме издадат от душа. Ти пък, за каква съм мислиш? Наистина правя един апел хора. Моля ви, има толкова готини и млади хора. Не само млади, има и средно а, големи хора, които прославят държавата ни извън границите. Отразявайте ги нека да, да ги каним в подкасти, не само в подкасти, националните медии също заслужават такова, такъв тип съдържание, така че моля ви, моля ви правете го. Нека се върнем на реалитетата. Моето любимо реалити е Big Brother. Бира ли в Big Brother? Да. Така, следващия ми Това въпрос... съм първа само да се са пусна. Да да. <laughs> С <laughs> кои три други популярни лица би искала да влезеш? В Big Brother? Да. Три. Колко популярни? Искаш да ти кажа от... А... От... Не само от нашия сектор, тук тиктокър инфлуенсър, като цяло може изпълнител, политик, а... аз знам, аз... политик, спортист. Политик не, в никакъв случай. Не. А... Не мога да се сети за някой конкретен, който бих искала точно да влезна с него, но като цяло не мисля, че има някой, който по някакъв начин може да как да кажа, да ме спре да влезна. Сещаш ли се? Нещо да си кажа, че така че нали, заради него няма. Няма такъв човек. Не, по-скоро ти задам въпроса от та тази гледна точка. Дали би искал да опознаеш някой от по-близо, защото в Биг Брат ти си в една къща. Ти не искаш, не искаш, трябва да ги опознаеш. Не, честно да ти кажа, аз като цяло не обичам и много да комуникирам с хора. А социална ли се нарича? Ами... Ще... Н... Ма с винаги си не, но не, аз комуникирам с хора, които са ми приятни. Някакси не търся комуникация с всички хора. Както, нали знаеш, имат такъв тип хора, които търсят комуникация с всички. Искат да аз са приятни с всички. Обстаци. Аз не мога така. Да. Предпочитам, примерно, да отида в една обстановка. И да съм приятелка с един или двама, отколкото с всички, всички да ме харесват. Аз не, не искам всички да ме харесват, затова и се занимавам с тикток. Който иска всички да ме харесват, да се тре тикток. Да не се занимавам с тази социална мрежа. Кажи ми сега за нашата а, така сфера на общуване, тиктокъри, инфлуенсъри. Как се чувстваш ти в тази среда? Ами малко се чувствам не на място, но започвам вече да присвиквам с обстановката, защото запозна... се запознавам с повече хора вече. Да. по-често хора на някакви събития и вече почвам да свиквам с самата обстановка. Но в началото ми беше много странно. Наши какво казват хората за нас? Че ние сме като фолк Не се понасяме един друг, има много лицемерие, което си е така, но а, аз сме да твърда, че има хора, които са много готини и хора, които много помагат. Така че да, и аз съм съгласна, че има много готини хора, а тези, които реално имат нещо против другите, аз поне не съм попадала до тук на такъв, нямала съм някаква... Ти ще го задаш в процелите, аз мисля, че да. ако някой Нямула ти скочи... директна конфронтация с някой инфлуенсър или така нататък. Чувам, честно казвам, чувам от а, мои познати пак в тези среди, че някои други инфуенсъри доста често ме коментират и нали, казват Маня тая, тя си е купила последователите, тя няма никакъв рич, тя няма не знам си какво, нали знаеш рич на нашия да, език, да, да. но това не е вярно, аз за себе си го знам и, и това го чувствам като един вид с една победа, дори да е малка, защото щом големите инфлуенсъри, които нали отдавна в този бранш, Вижд... виждат, някаква конкуренция в мене. За мен това е някакъв вид успех. Те ти правят тая да. По един и по друг начин за купаните последователи. е много хубава тема, не съм го писала, но е искам тема. да си поговорим за купаните Instagram, последователи. Инстаграм, моля те изтри купаните последователи. А, те мислят, че почнаха да вкарват малко рестрикции от към а, купаните последователи. Защото, Надявам се. А, забелязвам, време. че а, част от инфуенсерите почнаха да си крият а, Лайковете. Кое, което е достатъчно показателно, защото, примерно, един, един, човек с 50 хиляди подстрелватели няма как да се скрие лайковете. Би било глупаво. А, другото нещо, което забелязвам, защото пък аз съм и от другата страна, съобщавам с инфлуенсъри с цел работа. А, не знаят откъде да си влезен в инсайтс. Инсайтс са там, където е рича, където са ти аудиториите. така да значи, какви инфлуенсъри са тогава? Да. М Това исках да те питам според. Какво мислиш за хората, които си купуват последователи? Защото аз лично не ги разбирам. Ами, аз ги разбирам, защото те... смисъл разбирам защо го правят, защото това, което ние правим, да събираме последователи по трудния начин, реално отнема много време. Mm -hmm. Да си ги купиш, отнема много малко. И изведнъж ставаш <към> да, да, ма, някой ли си е? от някъде. Не знам дали е сладко. Аз знаеш с, какво, с какво го сравнявам. Все едно, м един мъж да си поръча проститутка, да правят там, какво, да пра, всичко, да е страхотно, обаче да знае, че на тази проститутка е потил. Избираш, тя, идва, тя, идва, заради парите. Гледва, защото... Защото го харесва. Да, защото ти приноси уникален, готин, амбициозен, забавен, нали така нататък. Тя защото трябва да си взема парите. Асоциирам го точно с това нещо. Си купиш последователи, уж хора, които те харесват и те следват заради нещо, е... Избива на А ти какво мислиш за работодателите, които работят с хора, които са скупени последователи, супер очевидно. А, мисля, че просто не разбират мисля, че са в някакво информационно затъмнение, на четат достатъчно и не... Е, е, гледат там едни числа, не знаят. Да, но колко това вижда. е защото е тема табу, защото когато се заговори за тази тема, между другото, една тиктокърка наскоро, тя не е тиктокърка, инфлуенсърка и водеща и е много неща, не. беше Ко, направила коя? форчето. Форчето, поздрави, харесваме форчето. Да, тя беше направила няколко видеа за някои популярни български. За Мрак беше направила специално. Да, и, и още за няколко yeah. човека беше направила, нали? За нея остана малко по-драма. Mm -hmm. Но беше направила за още няколко човека. И това се оказа темата бу буквално супер много хора скочиха no. и агресират и така нататък за нещо, което е факт. В смисъл тя показва, то е факт, реални и освен, неща. И освен, че факт е проблем. Защото, както казваш, ние двете, примерно, ти не да знам колко време ти е трябвало да достигнеш до този брой хора, доколкото стигна до. Две години. В момента. И, и то, то този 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 две години яко години, всеки ден. Да. Абсолютно всеки ден. Без и спочитък. хейт. И много хейт. хейт. А, това го, също го пропускат като момент, защото хейта е много, много зле влияе на Вие всички. не знаете как се понася хейт. Аз в началото имам моменти, в които плача с глас, изтривал съм си няколко пъти тиктока, спирала съм си коментарите няколко пъти. Има моменти, в които наистина, наистина не издържах. Обаче тогава ти доха на помощ. Съзирени, съзи Ирени, с Ирени обичам ви. <laughs> а, и те ми дадоха един супер железен съвет, който го спазвам вече година и половина и вече съм добре. И то е не чети коментарите. Много ами, рядко чета коментари. Да, от, от една страна и, и те са прави, нали, на, за четенето на коментари, обаче четенето на коментари всъщност е и фидбек. малко или много обратна връзка с хората, защото има някои хора, които ти пишат много готини градивни критики. И много те го пишат... рядко, много рядко има градивна критика. Хора научете се да правите разлика между градивна критика и хейт. Напоследък получавам супер много коментари от сорта на, ма това да го качваш на мен не ми е интересно за какво го качваш. Да, обаче, клипа ми има 18 000 лайк. Което се предполага, че ти е 18 000, 000 човека да. и ми е било интересно да го гледа. го И един клип, човек, го който, да, и един да човек който на него да. не е му е интересно. Да, затова Тикток е създал опция. Кликаш си над интереса, това повече не ти излиза и си живееш щастливо живот. Е не знам защо изпитваш нужда да коментираш всеки клип на един човек, който не ти е интересен, че не ти е интересен. Значи TikTok може би е единствената социална мрежа, която има толкова много хейт. Там е прекалено, защото YouTube нали, също има, обаче много по-малко. Аз в, ТикТок TikTok от първо 500 -ни коментара, никой не я забравя, бях поставил едно видео, а, нещо се забавлявам. Отдолу, та, оста, магаре, курва, букук, и аз викам, и то от такива профили, където са празни профили. И първо пише Юзан 123. А на мен Назав на последът, си, ми пишат доста а, родители. Това е темата, заради която аз най-много се засягам. Защото а, не знам дали тия хора го осъзнават това нещо, че един ден тяхното дете иска, не иска, ако продължава света в тази обстановка, той ще си инсталира TikTok. Ще ли си едно видео и, и не някой сурено. като тях? Ще дойде и ще напише същия коментар. Имах е такава конфронтация с едно момиче, между другото. Не си спомням как се казва, тя имаше дете. Така. А, беше ми написала някакъв хейтерски коментар и аз и реплейнах това и я питах следното нещо. Представи си, че един ден детето ти а, порасва, става колкото мене, и някой решава да му напише същия коментар, който ти пишеш на мен в момента. Той как ще се почувства? Представи си, че се прибира почва да ти плаче и ти казва, мамо, а да, депреси, писаха ми еди, си, да. аз така ли, наистина ли съм дебела, наистина ли така нататък, защото на мен ми пишат основно, че съм дебела. Което, Което, е много... А, никога не съм го разбирала. Това. не мога да разбера защо особено на дама. В смисъл, а, знаят, че на нас жените това не е ела, Сега да, няма обаче, жена, която да не се засегне. Родители, сегна, родители на това. разбираш ли, родители, които имат деца и никога не мислят, че им, би им било приятно някой да дойде да окаже това нещо на детето им. И аз просто задавам следния въпрос. Ако на теб някой го направи по този начин, ти какво правиш? И тя ме отговаря, ти не обиждай детето ми, а, не замесвай детето ми и така нататък. Ама ли това? майка ми също не е щастлива от факта, че ти седиш и ми пишеш под коментарите, Еми, че да. аз съм прасе, и че трябва да да ям, и така нататък. Това е несериозно за човек, който пише такива коментари от профил, в който качва детето си. Качва снимки Което, на клипове на детето е си. Е такава главобъсканист, защото аз. Дори нещо да не ми харес. Никога не си позволявам да напиша. А, ти приноси си дебела или ти Защо си, си над грозна. Защото си нещата и на, за ма, тебе не само... това не е фактор <laughs> да тръгнеш да коментираш да други да хора. Пък и коя за кой е и кой е грозен в крайна сметка. Абсолютно. Аз не мисля, не че има грозни хора. Коментар. За мен има хора, които правят лоши неща, лоши постъпки, а, които... А, как да ти кажа, не отговарят на, на, визията им. Има хора, които са много красиви, пък пишат такива неща, че нали, са, с извънения. Хейта нещо много гадно. А, не знам ти вече, а, по-ли го понасяш лекичко. О, определено го понасям много повече от преди, въпреки че имах един период в началото на бременността, което мисля, че беше заради хормоните, mm -hmm. където го приемах малко по Лично, си научиш, но отега, вече да. започнах така да. Защото виждам нещо. Виждам, че ако има а, два негативни коментара, има 20 позитивни. Да. И аз просто избирам да лежа на позитивните места на Да, има, ли, че има хора, които ми пишат, примерно, ей, човек, не да се усмихна. Едно момиче, между другото, ми беше написано. Имах една много тежка вечер в плаза, точно това, когато се случи, това, за което си говорихме. едно момче тръгна да ми взема микрофона, <laughs> ще я набия. Прибирам се вечерта и ми беше много криво. Си викам на бе, Боже, правилно ли е това нещо, което правя? смисъл, дали, дали, дали аз не съм в грешка нещо? И момичето ми беше написал следното. А, Ивке, а, лежа в болницата в момента и ти гледам всички неща. Благодаря ти, че си ги пуснала. Това нещо, което в момента ме, ме кара да се усмихна. И в момента, в който го прочетах това нещо, аз се разплаках. Защото виждаш, че твоята работа достига до хора и им помага всъщност каквато е била и главната цел нали, на, на задачата. Ам, кой, кой е най хубавият коментар, който си чела за себе си? Не мога да определя най-хубавия коментар, но искам да ти кажа, че а, всеки ден, наистина всеки ден, без пропуск, получавам поне по десетина съобщения, които хората ми пишат, наистина не слушай останалите какво казват, аз лично ти се радвам, харесва ми това, което правиш, щастлива съм от това да ти гледам видеята, щастлива съм, забавляваш ме, разбирам, че това, което качваш е шега, има такива хора които го осъзнават това. Които са... Абсолютно. Да, които осъзнават, благодаря, че не всички видеа. И, и аз благодаря De. за това, че съществуват такива хора, които са адекватни и разбират, че тия неща са на шега. Забелязваме една тенденция, че наши колеги, тиктокъри и а, инфлуенсъри, по-популярни, нали? по-разпознаваеми, защото популярна е много тежка дума, а, искат да влизат в по-фока. Така е. Не знам ли много лек момент от една седмица, който ми си мислиха, беда да. Ами, виж сега, официално ти отправям предложение да направя наистина един Айде. Един тежък кючек. Айде. Тикток. Да. <laughs> Някой композитор, ако не гледа, сега в момента да ни предостави песен текст, Спустери, клип. Да. Да, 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 да. <laughs> <laughs> Няма, то Тикток на някакви води пари, нека да. да си го кажем. Зависна? Всъщност, э, има хора, които успяват, но ама аз не обичам да се пускам постоянно на лайфове. не знам дали се пускам. Аз също не се пускам, защото преди се пусках, да. не знам дали знаеш, миш пера в всяка вечер аз бях на лайф. Mm -hmm. И правих битки, бях се заребила, купувах си гифтове и така нататък, но дойде един момент, в който аз осъзнах колко много интриги има там, колко много глупости се наводиха. имаше един момент, в който някои хора, които ми изпращаха гифтове, Uh, почнаха да влизат едва ли не в някакви филми, че искат нещо общо с мен и така нататък. Това беше момента, в който аз казах. Стоп. Това е модерния спирам. начин да те залибят. Да, да ти пратят влакче в тикток. Да <laughs> ти <точно. laughs> пратят в тикток, трябва да излезеш на вечеря. Абсолютно, пратих ти лъв, а. Как няма да излезеш до вечеря? Абе да имаше ли шапки? Шапки ли бяха? Какви бяха? Е, те са малко пари. Трябва нещо по-голямо. А лъв. нещо. Изпращаш лов и тя трябва да Колко за теб. пари? Къд. Аз не съм гледала да ти кажа че... О, зависи от къде окупаш, около 1000 лева за човек, който го купува. 1000 но от теб достигат да 300, така че... Нищо, да, пак е нещо. 300-300, е който ги дава. Ти се завъртява два пъти... Пак е пати, Седиш опа. ти, влитпускаш си лайф и някакви просто, ти... от а, полски трамвейщи ти плаща найема тази вечер. Ба, ти гъзарият. <laughs> <laughs> Кажи сега за, за музиката. Защо Шо? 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 така трябва да, да смесват нещата според теб? Защото според мен търсят много ниши да, да, как да, кажа, да затворят кръга един вид, да правят всичко. От да направят една, да една затвора на верига? Пене, всичко. Оу ен, Да. Е, ти представяш всичко да мога да правиш. И да пееш, да правиш и YouTube. има такива честно често казвам. Не, има между другото, които са талантливи, обаче има и хора, които е така просто да, са решили, че... Да... А пък свалят нивото и на музиката, малко или много. Да, Ако по трябва, да напълно Всеки, открование. който едва ли не има някой лев да си... Не. Не искам да споменавам имена, моля те, защото напразвам на ръба. Не. А, има Аз хора, сетих, кои... за кой говориш, ама... Не мога има хора, които си купуват последователите, а, правят си песни, плащат си и така нататък и всъщност си живеят в някакъв техен затворен свят, че успяват в живота, всъщност не успяват, но важното е, че те си вярват. Но, пак, кей, спред кей, спред не. Храни. Същност вика на сега. Но важното е, че те си вярват според мен. Това е доста важно. Важното, че те се чувстват добре, но а, това, което искаха да кажа, е да насвалят нивото на музиката. А, да, си, да се придържат там, където са си добри тикток или а, да качват снимки. Или не, никъде. <сък> <сък> Примерно. <сък> да, нека си поговорим за теб. Ти каква музика обичаш да слушаш. Каква е твоята музика? Ху. Значи аз обичам най-много, ако трябва да избирам, да избирам от всички стилове, най-много харесвам чалга, това е факт. Аз не мога pop да. да поп фолк Че ще ни се разсерят. Да, поп фолк айде. Чалга, yeah. защото така ме захапват в тикто аз за това и така го споменавам, да. защото повечето хора така го казват. Айма не те всички му казват така. Не? Наскоро даже една жена ми беше написала, че нали, щом слушам чалка, значи как ще възпитам дете, както и да Боже Господи! А, но да, това е музиката, която на мен честно казвам, много ми Аз Обичам да излизам и да слушам такъв тип музика. Като излизам за да, заведение да ме излишна... хората. Да, като излизам на заведение, слушам такава музика, или не излизам. <laughs> а, нали, понякога слушам черно, но това е когато компанията ми е от танцори нали, вече е малко те, по друга да, установка. те сякаш по-предпочитат. Да, да, черно. Но а, в колата ми, например, слушам основно индийска музика. А, е, тук направо ме разби. Индийска музика. Че, да, си но аз се пресе... занимавам с индийски танци, така че... Да, аз в смисъл ти... Представих си малката бука, не знам защо. А, то уникален сериал. Има уникални индийски песни, между другото и те са точно тип а, българския поп-фолк. Да. Е, така и са много готини. Значи това е твоето нещо, да, в което да. си слушаш индийска музика. Парти звяра ли си? Или домошарка си? Домошарка. Абсолютно хора казвам, че отивам на дискотека до 3 часа ми е тавана и след това трябва просто или да заспивам на сепарето, или да се прибирам. Да това, боже, това, ще ръча на сепарето. Абсолютно. аз не, му, аз не а, пия. А, а пи пиеш ли въобще? Някой позволяваш ли си една-две чашни? Не. Аз от една чаша ще приключа. А, мортус препарат. Да, аз като цяло пия само Бейлис. А ти имам. Да, е, тя е царица. Тя ти си от тежката артилерия. Ти си буржуа. <laughs> Поръчвам си една наргиле, един Бейлис и никой да не ме забрави. Само си те представя как седаш на сапарето с Ония, плитки, дето беше. Сега лятото ли да. беше да. с плитки? А, аз цяло лято, да. Да. Сядаш Цак, цак, цак. Последно кога си е за същност на заведение, помниш ли? Да, точно преди да за забременея, последно бях на дискотека, след това като забременях имах доста тежък период с повръщане, така че изобщо не ми беше до дискотеки и от тогава не съм излизала. Милата, кажи ми сега за, за забременяването. Как се случиха нещата? Искаше ли го, защото бях чела мъжа от твой коментар, че според тях вие просто сте направили грешка. Ми според вас, според тях за 8 годишна връзка дали е грешка? Също, това не е. беше абсолютно плановано, даже от нея доста повече време, колко предполагах аз. Верно. Да, а, мислих, че нещата се получават по-лесно, но пък като сложим фактора, че той последно ходи по лагери, буквално цял година да е се по лагери. Се... Да. да, имаше момент, в който се разминавахме много-много сериозно. И така, но накрая нещата се получиха. Явно е трябвало да стане точно в този момент. Добре, колко време е да сте опитвали всъщност, за да могат да се случат нещата? И може би около 10 месеца. 10 месеца? Стига по-човек. Толкова много? А защо? Мисъл, чисто а, физически ли се разминавахте или... Ами, по не по-скоро, по-скоро изпускахме точните дни, които трябваше да сме заедно. Ти искаш да ми кажеш, че ти си изчислявала овулация, нали, всичко останало. Ами, мислих си, че изчислявах, така си въобразявах. <сас einer> Но накрая се оказа, че изобщо не съм изчислявала и най-сигурният метод е да отидеш на лекар и той да ти каже, ето, той е. А също си стигна до лекар. И да, стигна се... до лекар, той ми каза, точно е този ден ти е, остави тия тестове, остави тия неща. Ти е, ти е, ти е, ти е, и точно в деня, в който ми каза, точно от първия ми преглед, след няколко дни вече нещата се получиха, така че е просто... Къде го направихте, бебето, я На морето. На морето? Значи това е морско чадо. Да. Еми, ще стане готвен човек, сигурно съм. <рълзвам> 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 значи, прима ако си поговорихме за това, при да пуснат камерите, че много наши а, набори някакси мислят, че детето ги спира от кариера, от... А, как, а, че детето е по-скоро ремарке. Въпрос на организация, според мен. А въпросът е да, дали може да мултитаскаш, дали може да вършиш много неща. Надявам да му се му да му мога. По принцип аз цял живот това правя. С много години по една мишница. За сега е успявам да ги държа всички. Надявам се така да продължа. И имам някакви планове в главата вече как ще си организирам и останалите неща. Надявам се да успея. Все пак това е нещо непредвидимо. Така че... Mm, да, а защо повечето момичета ги е страх от това нещо? Предполагам, че ги е страх заради финансовата част. А, поне аз забелязвам така фидбек от аудиторията ми, че ги е страх заради финансовата част, М -м. но трябва всички да знаят, че подходящ момент и достатъчно пари никога няма, няма да има. Не. Така че или го решавате и го правите, винаги се намира начин, или не го правите никога. Не чакаш защото, живот. А, да, защото никога няма да <laughs> дойде да подходящ момент. Значи няма подходящ момент. Няма, примерно, каш, кажеш, няма някаква златна възраст, която. Абсолютно няма как да... Нали, хората са такива, аз сега съм на 22. Да? но Като стана на 30, ще бъда успяла... Няма никаква гаранция. Никой не е казал, че на 30 няма си безработна и да нямаш къде да живееш. Им... Това няма как да го знаеш. Не може да го предвидиш. Така че, ако в момента, нали, деца вика, имаш покрив над главата и, нали... Имаш кой да ти помага си самотен родител и решаваш така от нищото да си напреждате от някой случайно. Това е колкото прямо. Ама има и такива хора другото. Аз познавам и. И аз познавам. Честно ти кажа, аз им се възхищавам, Но не знам как. Вземаш толкова с малко решение. Аз не би го взела, затова казвам, че това не го подкрепям, защото аз не бих взела такова решение, да знам, че съм сама. Знам, че няма кой да ми помогне и да. Това в този случай ще ти дойде много на нагорнище. А как разбираш, че това е правилният човек до тебе? Да, един съвет на тия младите момичета. Защото, нали знаеш, когато се влюбиш първоначално, всичко е много розово, всичко е прекрасно. Три месеца, има и три месеца, в които да. мислиш, да. че е човек. трябва да изчакаш, да, да си покажа рогата, както се казва, задължително. Според тебе колко време трябва да се изчака, докато се вземе такова нали, важно решение, защото аз имам познати, които познават се от 6 месеца. Нали, гаджета всичко е супер и е страхотно, много се обичат и решават да, нали, да направят, да създадат е, живот и след това се разделят. Сега ще кажа, че тук вече е на късмет, ако трябва да съм честна. Киндърсърприз, ли? Абсолютно има си частица късмет, защото аз също познавам хора, които се запознават. След един месец тя забременява желано. Mm -hmm. До ден днешен децата им порасват, те са щастливи и всичко има наред. Има хора, които ходят, примерно 10 години, имат си дете, и след детето примерно се развеждат. Така че това абсолютно е на късмет, хората се напасват, усещат. Някакси това е вътрешно усещане, но да ви дам съвет, ако ви бие, агресира така нататък. Не е за вас. Ами, то това има ли жени? Също си има аз. Има, в... има жени, които го търпят. И апелирам наистина всички момичета, а не само един път. Да. Никола, защото, нали знаеш, те казват, да. бе, беше, напих се, а много ми беше криво. Нали, няма такъв вариант. Да, любовта като цяло е много тежко нещо. На мен ми е ясно, защото аз съм човек, който много обича партньора ми. Много добре знам какво е чувството и усещането и така нататък. но а, това е нещо, което наистина не трябва да се толерира, според мен. Да, това наистина... е единственото нещо, което аз не бих толерирала. Ти коя зодия си къде? Близнаци. Близнаци. Доста яка зодия, доста тежка, между другото. Близнаците обичат наистина, като обичат. А... Обичат, много, обичат да. много. А според теб, човек може и да обича повече от един път. Аз за себе си не съм. Не мога да, да говоря като цяло, защото аз не съм изпитвала втори път тази емоция. Честно казано, се надявам да се остана с този човек за цял живот, защото наистина. Любовта ми е доста силна в момента, нали, не мога да предполагам поща е след години. Mm -hmm. а, аз лично не мисля, че а, може да се изпитва тази истинската любов два пъти, въпреки че съм чувала от някои хора, които нали, твърдят, че я изпитват два пъти. Така че, може би е възможно. Ами, а, аз съм също в 6 годишна връзка и нещо, което бих искала да споделя, че е... А... Има определена химия, която чувстваш само с един човек. В смисъл такъв, че говорите чисто дори страст, дори докосването на ръката, дори okay. а, кожа в кожа, нали? дори целувката, няма как да се повтори с някой друг човек. Нали? А, имала съм отношение с други хора. Но не, е също. в същото. В смисъл няма, няма та да те... Абе, дето са викат, ето къде те, да те почне да ти върти корамчето и да те кара да настръхваш. А, може би имам позната, която ми казва, нали, втората любов ми беше още по силно от първата. Това значи, че първата не е била истинската любов просто. Това исках да кажа и аз. За мен е също любовта един единствен път. И това е. Може, нали, да, да имаш... Пак някакви симпатии. Нали, да има симбиоза между вас, но, да, за, но за мен е любовта е един, единствен път. Кой би те отблъснал в противоположния пол? А, би ме отблъснало ако си дребнав. Това много ме дразни. Такива дребнави хора, които се захващат за най-малките неща Какво за най малките прави? ситуации. Ами, как си дам конкретен пример? Също, примерно, аз имам много... Аз честно казвам, съм нямала такъв проблем, защото, пак ти казвам, че съм. Yeah. Доста дълги години. Във връзка. Не, говори не само във връзка, говори чисто дори приятелски. Ами да, дразнят ме, да кажем, хора, които цепят стотинката на две, хора, които гледат no. се да те предсакат, yeah. гледат се... Аз съм имала такива приятели, примерно, които отиваме до магазина. Примерно сметката е, да кажем... Uh, 22 лева, да кажем, те гледат примерно да дадат, uh, нали, да ме прецакат с 2 лева, което нали, за мен не е проблемно, защо трябва да го правиш. Това -то е ефект. Да, <laughs> аз примерно, не би го направила. Да, даже бих дала отгоре, ако виждам, че тя не се опитва да ме прецаква. Разбираш, даже бих казала, не, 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 не ми дава, аз ще го платя. но да. просто, нали, в момента, в който виждам, че някой се опитва да ме прецаква, е това нещо. Човек, знаеш какво ме дразни? Сега, например, една голяма компания някъде, дали в заведение, дали а, в дискотека или каквото и е да било. В този момент, къде всеки дава отгоре. Всеки дава отгоре. Аз дадах бакшиш. И накрая аз 20 откачам надолу. Откачвам човек. Никога не ми е било проблем. Първи се изкарат. Нали, всички знам как се изкарат пари, всички знам как се работи. Въпросът е да, да, не се правиш на река сега. Никога няма да... Нац... Нали, ти ще го нацакаш, ама какво печелиш? Е, такава една ситуация съм имала, приятеля ми и нали, решаваме да отиваме на дискотека заедно с а... негови приятели и оттам се струпва една голяма компания от хора, които аз не познавам. Общо взето на едно се пара общо, 30 заедно, човека. Да, да, точно на едно се 30 човека и сметката идва и тя е 1000 лева. И всеки започва. Аз съм пил по една чаша, тук оставам 5 лева, аз съм пил половин чаша. Всичките пияни на... Нямат Екипка. какво, не мога да. да станат от земята, но всеки е пил по една чаша. Да, бе, загреш? да. да. Не, вижте, той е справил добро след това. Да, da, аз не съм пила изобщо цяла вечер и всеки по 5 лева, по 10 лева ми дава на мен, аз да оправя сметката, която най-много го мразя. давам ми по 5 лева, по 10 лева, по 20 лева, накрая гледам 200 лева. Сметката Ти си е ковчежник. Сметката е и ляда. Седя и гледам. И не мога да повярвам на съм свидетелка. Хора дошли с лъскави коли от тези къде си ми остават по 5 лева за сметката. Иначе е ключа за Мерцес. Иначе, да, иначе е тръкнал ключа за Но 14. иначе, да. Е, това много, много ме дразни в такива хора. Предпочитам по-земни хора, защото, честно казвам, като съм била с някакси с по-не толкова топ газари, не е имал проблем с сметката, честно казано. Всеки си оставя, колкото сме се разбирали, никой за нищо не е. мрънка. Даже някой казва аз ще оставя отгоре, аз ще оставя отгоре. И наистина идва отгоре сметката. Но, То Тоест, е, честно, да газарите ми се е случвало много пъти да бъда в такава обстановка, в която накрая се оказва, че... Искаш да ми кажеш, че е, газарите всъщност не са чак такива газари. Да, аз... защото в България всеки може да бъде какъвто иска да бъде за пред хората. А, същите наблюдения имам. Знаеш, че работя в а, научни клубове. и прено идва някой и сложи арманите. чувства се, разбираш. Той, е царя на студентски град. И прено сега прочва се една вълчица. Идва едно на момче, нали пак прилично изглеждащо, много по-скромно с някаква готина компания. Остава тройно по-голяма сметка от този въпросния с арманито и с Примерно някакъв скъп часовник. Абсолютно, нарекът. точно това искам да кажа аз. И се забавлява наистина. Не да се не да тъжкарее, да си е лапна опората цяла вечер и да чака някой да се завърти около него, защото прено изглежда скъпо. Това е масова, масова, практика, но това с плащането на сметката мале направо ме публика, човек. Mm. Много ме дразни. За това колко, не излизам с такъв тип хора. Вече. Колко приятели имаш истински, които можеш да наречеш наистина приятел? Много малко. Ама колко? много. Конкретизира. Е, сега някой ще се убив. Направен, може би се борят на пръста на една търка, честно да ти кажа. Ами то е абсолютно нормално. Искам да ти кажа, че в течение на времето, може би колкото и повече растем, аз всъщност никога не съм имал много приятели. Между другото, това мое. е фактор, защото давам ти прост пример. Де. Преди години на рождение ми ден имаше по 40-50 човека. В момента, ако има трима, пак е много. Пак е добре. Виж сега, трима, но истински. Дай се вика, ако имаш някой да копаш, точно. да копаш с него. Да не си поговорим за ревност. Ревността мислиш ли, че е нужна в една връзка? Трябва ли да съществува и в какви количества е нормално? Оф, точно мен не питаш. Ревнива ли си? Аз съм много ревнива, наистина да, Я така много. Не го ревнувам от въздуха, смисъл буквално, буквално от въздуха, но да, много съм ревнива. А не обичам други момичета да му влизат в пространството, не обичам да му влизат в Profila, профила. Да му пишат в чатовете. Не. Искам ти кажа, че съм му харесала една снимка, да знаеш в Инстаграм. Не, не, да. Мен не, мен, за не лайковете, за да. последванията, такива неща, никога не ми е пречило, но нали, честно да ти кажа, виждала съм момичета директно да ми изпращат голи снимки. Без здравей! Случвало се момичета момичето на мен да, да ми пишат съобщения, няма да ти казвам едно лято ми се случи. А, тогава, точно когато вече с него започваме да си възвръщаме отношенията след раздялата. М -м -м. Та след прослугатата раздяла. След да. раздяла, той ми звъни и ми казва, прибирам се а, тази вечер и искам да те видя, защото много ми липсваш. И аз казвам добре, при което едно момиче ми пише в инстаграм, аз вече имам да кажем 30 000 последователи нали, да. съм малко или много За да. да. <laughs> Чак се зна. И нали, тя ми пише съобщение и ми казва здравей, да знаеш, че аз след два дни имам среща с приятелят ти в Созопол, сме се разбрали а, и аз нали, пиша вас. по какъв случай ми го казваш като начало, смисъл за бившия ти приятел, нали? по какъв случай ми го казваш и тя ми връща, еми просто си знаеш скъпа, че той вече е мой. <къв> Седя, гледам така съобщението. А той човек е пътува да към теб, да. да. Аз не мога да повярвам какво чета, при което... А, нали, той ми казва, аз прибирам тази вечер, те след два дни имат среща, разбираш? ли? Mm -hmm, да. Тоест те се прибират показвам... и после отиват среща. Аз му показвам чата, при което той ми показва чата, в който тя му е писала и тя седи в реквест и се е спратила газа на няколко клипа. Но тя не е получила отговори, не знам как е решила, че има някаква лойка в това да... Да... да да ми пише на мен. Не разбирам. Това не го разбирам. Това ми е много странно. Ясно го разбирам. Това, Общо, няма зато, ти представяш си примерно да не сте се чували едно известно време, нали, както... Чувахте ли всъщност вие тогава? Ами, честно казано, едно известно време не се чувахме, но после... После Нека почнахте се да, да почна. се чувате. Да чек само да, довършим да, да, да тази история. А, да, да не, сте се чували, нали, пътиш, и, тая да, маска ти го прати и това нещо. Ти ще да откачиш. Така е. Но, да, в смисъл, не само, ще че Да, откача. Те беше те заболи, остави, да, че ще ме заболи много, определено. Нищо не, да не го прави, не го това, няма никакъв да. смисъл. Това е да кажем. солидарност. Да, абсолютно. Хвана, хване, ли си муче, той има му бивша приятелка, окей. Okay. не е нужно да я казвате, не е нужно да я дразните. Особено ако не я познавате, особено ако е... Тя просто, може би, се почувства длъжна заради това, че аз имам нали, повече последователи, така да се похвали. Че... Едва ли не, на тебе да ти е зле и на нея ще стане по-хубаво. Да. Ще има да, такива хиляди български поговорки. Не е важно на мене да ми е добре, важно е на буля да му е зле. Е, това е същата и работа. Кажи сега за тази раздяла, защото а, изчетах нещо работи за вас. Че вие едва ли не, на... всъщност аз не знам това е истината, четах, че той ти е изнаверил, ти си разбрала, после сте се, се разделили. И така, кажи сега, така, къде? къде? е истината? Да, истината е, в пространството вървят някакви такива слухове, че той ми е изневерявал постоянно че някакви такива неща, което не знам, кой откъде си го измислил. Аз никога не съм го казвала, никога не съм правил клип по тази тема. Не, не знам, кой откъде дойде това нещо, че някакви коментари да се вървят в пространството. Разделата ни, няма абсолютно нищо общо с изневяра. Това го заявявам. И сега ще ви обясня ситуацията, каква е, защото вече обяснявам няколко пъти, но никой не ме чува. Ситуацията е следната. Имаше един етап, в който аз реших, че искам вече да имаме семейство, искам малко по-сериозни неща, а той реши, че в момента трябва да си гледа кариерата, предстоеше Олимпиада, искаше да се фокусира върху това и реши, че връзката, която имаме, по някакъв начин а, го натоварва и по някакъв начин му пречи. Той искаше да се съсредоточи само върху борбата. Та да стиснахме ръцете и се разбрахме да си дадеме почивка и ако сме един за друг, ще се съберем рано или късно. Това си казахме наистина, когато се разделяхме. Ако сме един за друг, ако е писано да сме заедно, пак ще се съберем. Да, аз го приех много тежко, но а, след това започнах да правя тикток, чисто защото ми беше доста забавно, поеднъж всяко видео, което че ставаше вайрал. А, нещата, които качвах, нямаха нищо общо, с... не бяха огледала на ситуацията, която беше в момента, въпреки че хората си мислеха, че той си я е намерил нова, защото аз не качвам такива а, новата. Ти не знам си какво, той си е намерил нова и така. Това изобщо не беше вярно. Той, той си я е нямал приятелка, нито се е занимавал с някой, нито нищо. Просто... Това бяха тип трендове, тип неща, които на хората всъщност... Които ти си ги хванала и си да, ги направил още по Да, Просто хората били, се да. припознаваха по някакъв начин и доста момичета ми пишаха, което много ме радваше. Ей, благодаря ти, аз точно те разделих с моя, твоите клипове много ме надъхват, да. много добре се чувствам, нали? Благодаря ти, че казваш такива неща и аз още повече се надъхвам, и още повече чакам. Но пък <laughs> и хейта растеше. И хората нали, продължаха да си мислят, че той ми изневерява, че той не знам си какво. Аз а ти аз, тога? си, си правя видео. Защо не е направи едно видео? Кажа, бе, хора... Направих? Направи ли? Да, то не стана вайрал. Колко, гледания гледани имаш? Еми, 20 хиляди, примерно. На фона на... No. другите, където имаха по 300-400. За какво говорим? Значи, хем ги интересува личният живот, хем като излезеш и кажеш, това е истината, никой не иска да никой, слуша. Никой... Не, те, наши не те обичат да си правят, а, те, те, правят приказки. Да, те обичат да те имат да си такова... история. Ама въображение. В е смисъл такъв, че да, ти кажам, аз даже и аз не го видях това видео, където всъщност се обясняваш, То че... е, да, отдавна е качено, още когато кар... сега качвам малко по-различен контент, да, ако нали, забелязат хора, така по-комедийни неща, по- към двойки насочени семейно и така нататък. Но преди качвах по-такива токсик женски неща, които... <същ> да, които, В жените сметка, къс, много... Всички, нали, а, а, аз не съм минала, може би, през този момента, но всички има но някакъв, да, някаква лека... Абе, през тук всички сме, почти всички жени сме тук всички. Така, масово жените тази. минават през този момента, и да кажем, а, разделили се с приятеля си, той си я намерил нова и като видят някое видео, в което нали, ти едва ли не... да, ти едва ли не казваш, аз съм много красива, много яка и така нататък. някой нали, жени си казват, бе, така и аз съм много красива на а други си казват тапа, за какво се мисли, бахте тапата коза. Винаги монетата има две страни. Да, важното да имаме самочувствие, за мен е самочувствието. Важно е да имаш самочувствие, не мисля, че трябва да е без покритие, но да, но е хубаво да имаш. Да, значи за това го качваме в ТикТок вече. Дано, дано стане вайрал да се знае цялата истина. И съм на мнението, че една любов ще си проправи път където да било. Без значение. Е. Колко време бяхте разделени всъщност? Три месеца някъде. То за три месеца гледах какво останало направо цяло, цяла индийски сериал. <сíns> Цял <сíns> сериал. Все едно сме били разделени 100 години. Аз това не мога да разбера. Аз мисля, че момента, поне година сте били. разделени. Не, раздалени. бяхме разделени точно едно лято. А, и сега в момента качвам видеа с него, че, нали, защото той ми предложи, той ми предложи на ново, между другото. Да, че сега ще имаме дете и така нататък, всички са, о, ти забрави, когато ревеше, когато не знам си клас, реално никога не съм ревала за него, но е, разигравах. Е, е било неприятно. Не, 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 не съм ревала за него на в TikTok, говоря. Не, а, че публично. Не за него, да, е, публично. Е, ставаше, представяш, ти да Но да, те ми казват, ето ти колко рева за него. Аз всъщност правих такива по-видеа, по ако се какво значи това. Yeah. Разиграваш някаква определена сцена, разигравах някакви сцени, че едва ли някой иска да ме отвлече или каквото и да бъл, които не са реални. Така че, не. защо едните ги смятате за реални, а другите не? Защото хората обичат да се филмират. хората обичат драма. Те а, обичат да влизат в чуждия живот и, и, и това ги кефи. Така е. Те а, спряха ли турските сериали, че да гледат тиктокърския живот? Ма тикток е направен приложение, знаеш, за да се задържи максимално вниманието на един човек. Така, Еми, ти успяваш, ти за това имаш толкова много За ревността много се отклонихме от темата. Кажи, кое е най- странното нещо, което си правил от ревността? Най-побърканото, токсично. много неща съм правила от Няма не стигна да стигне един честна, Няма да ми стигне да кажем, като е бил на лагер, съм звъняла на някой Момичета, които са били на лагерите също, които могат да ми казват какво прави, къде прави. Ти си имал могат... картица. Абсолютно, даже няколко, даже няколко той знае. Е, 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 ти тя, тя, тя ли си игра? Тя има няколко информатора. Абсолютно. А, бях направила едно нещо, което вече го няма като опция в Инстаграм, за жалост. Но, а, понеже имах някакви съмнения за няколко момичета, които познавам, mm -hmm. че нали, имат нещо към него, имах някакви съмнения. Да, това, а то което... сте имат нещо към него? Да. Той към тях? Да, това, което направих е качих една обща снимка. Даже го бях качила е в TikTok тогава. Качих една обща снимка на Story. Uh, сложих Yes, no. И в ноуто no изтрих го и сложих... Uh кломба и неговия но, профил. Това, да, Сложи го същам. отстрани а, да видиш колко и есто изчезна. Да. И след това, когато го кликнат, на мен ми излиза всички хора, които са искали да влезнат в профила му. И оттам се започна ни оправдания. О, натиснах нещо без да искам някакви момичета, които... Предполагах, че ще го направя. току дадех да я знаеш колко хора. Да, но това вече не, мисля, че не може да се направи като опция. Да. Не да пробвате, но мисля, че вече не може, защото вече е yes, много no, не е по този начин, който беше преди. Да, те, са, те, са, те, ги промениха малко. Да. И всъщност какво се случи? Uh, Колко момичета бяха кликнали на неговия профил? Около 800. И <същи> се чаш, че опознавам. познавам. И какво им каза на тия момичета? Да нищо да ги не съм им казала, аз за себе си го направих. Нямаше какво да им кажа. Те реално нали, не са направили нищо. Uh, конкретно, Де, бе, но аз да имах такива съмнения, че защото забелязвах как му отговарят на сторита, пишат му някакви неща, които са нали, в кръга на приятелството, но беше странно те да, са, да се опитват да са негови приятели, предположение, че няма откъде да се вика. А ровиш ли в телефона вечер? Признай си. Не, не ровя, защото не му знам кода на телефона, както той не знае моя, защото сме решили да си имаме нали, доверие все пак. Много е важно, между другото, в едни взаимоотношения си имате. Нали, ако му но... кажа, дай ми телефона да видя нещо, той ще ми го даде. Случва ли но, се? Но ми много рядко се случва и то основно се случва заради това, че в момента се опитвам да му развия инфлуенсърската кариера. Да, забелязвам, между другото, на послъръка. Откакто почна да качва снимки с него, паднаха ли и посерваторите? Честно казано, не, напротив, вдигнаха се, но а, да, да кажем, че ако на ден ме отследват 300 човека, ме последват 500. Което реално последователите ми растат. но това да, има страхотно. хора, които ме отследват със сигурност. Да, защото в крайна сметка те си момиче и ние много защото добре защото знаем. Защото те си казват, е, тая вече забраменя и я, точно си мислих, че... Ще... Вече е продадена накрая. си мислих, за, за нея, а то се пъцак. е, тъкмо, тъкмо бях решила нали, да ѝ продавам брак, пък това, гледай, тя се за изнаверите, какво ти е мнението? Мислиш ли, че... Една завяра може да се прости. А, да. Нали, говорите чисто чукибек, нали? Абсолютно няма. мисля, че изневяра може да се прости. Аз съм, прости... Аз съм прощавала да, такива да изневери. А, когато съм била на 16, нали, вече не мисля, че е окей да се прощават изневери, когато нещата са минали някаква граница. Да кажем, било е връзка, било е дикво си. Паралелни запношения. Да, да, точно. Това не мисля, че би го простила, но, нали някакъв такъв тип подхлъзване, особено когато си на по-малка възраст. Ами то ти се живее. Сега в крайна сметка ти на 16-17 години. Предпочитам е... да не го знам, ако трябва да съм честна. Да. Не, да, де, дето, дето има една прекъска, по-добре е да не зна. Ти... О, не, не да. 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 Ти Какво си се знаеш. <laughs> ти изнемарява ли си? Не. Никога не се е случвал. Не, защото аз първо не съм имала нужда. Второ, аз съм много такъв човек. В смисъл, аз бях много влюбена като цяло. Винаги съм си била никога... Си да, е, да някой друг не ме е за така. Добре, бе, няма да ли кажа... някакъв момент, защото 8 години са много време, мамка му. В смисъл, такъв няма ли... Някой е така, Дето, като ми да кажа, бе, е, сега е, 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 готин, нали... Е. Имало е, но това е било в моменти, в които ние сме били разделени. Защото ние няколко пъти сме били разделени, така за по-кратко време, да кажем, за по-три месеца, нещо такова, два-три месеца. Но mm -hmm. имало е такива моменти, в които сме били разделени. Аз съм излизала навън ка, нали, по кафета така, така с други момчета, но честно ти кажа, никой не ме така грабва, че да кажа, ай, той човек е. Иска да има да. да, нещо общо. С, а, нямало е никога. Не, абсолютно. Никога. никога. В ТикТок има дискусия, освен нали, за бебето, за мъжът ти, има дискусия за националността ти. Кажи сега каква националност е? Защото те пишат, че си нали, от ромско потекло, да. от това, това знам, потъко... е а, няма нищо лошо в това, разбира се. Да, но, ли? да, да абсолютно няма нищо лошо, да. просто не знам откъде е дойде, защото аз всеки път казвам, че баща ми е турчин, абсолютно чист и майка ми баща му са турци. Всички ни роднини живеят в Турция от неговата страна. А майка ми е чиста българка, отново майка и баща и са абсолютно чисти българи. И а, ние сме българо-турско семейство. Да. Както и неговото семейство също е българо-турско. И то е така. Да, и то е така по този начин смесен. А, баща му ли пак е? Да, пак баща му значи, е. Значи вие сте си направили да един за друг човек. Не права, си. Те са ни направили <laughs> така върст. Ако можеш да избереш друга държава, в която да се родиш, коя би избрала? Ако можеш да избера друга държава... Честно. Не бих избрала друга държава. Защо? Защо? Защото тук ми харесва. Браво. Живота ми харесва тук честно. Колкото и хора да казват, нали, не е окей. Okay. Ако знаеш как да се организираш, ако знаеш как да си оправиш живота, тук е страхотно. А българите всъщност сме доста топли хора, понеже ти си пътувала, знаеш за какво става въпрос. Да, турците в... са една идея по-топли, като отношение. Да. въпреки всеобщото мнение, че всъщност турците, напротив, турците са много топлите, даже като ти си ходи в Сирона като кажеш, че си от България, тъй към и вене, а не да Точно, Точно е, което е доста жалко, защото най-хейтеният ми клип е този, който казвам, че съм наполовина туркиня. Отдолу имаше а, ти мръсна туркиньо, не знам си какво, ти знаеш ли турско робство? Чисто исторически Това не знам кой чисто исторически повлияни. го да. а, сте още го... Това според мен е пълна глупост. А, историята е относително понятие. Историята зависи кой е разказва. Ама ние сме били знаеш... под византийско робство, но приедно не мразиме гърците, които са били някакъв е... в Византия, което е много странно, че турците, нали до такава степен ги припожени, че те са супер приветливи към българите, супер да. много харесват българите. Никога няма чуеш в Турция някой да каже, а, мали ги тия, те бяха подробно, нали, те да. ни нападнаха и се освободиха. Точно Никога. това забелязвам. Значи, когато ние отидем в Турция, те казват комши, когато някой примерно, дойде в България, казват, ай, разак. Точно. Супер тъпо! Абсолютно супер, супер тъпо! Да, нали, в исторически план ние също сме завладявали доста територии, така че под нашето робство също са били, също доста, са били хора. доста хора. Има доста хора и те ни мразят mm, по този начин, по който нали, ние мразим конкретно. Да, това сега са, никой не може да, от да отрече, че нали, е било страшно и имало много избити хора, но това е историята. Но Мисъл, имало много избити хора през всяка една точно. война, която е била през историята. За това е война. Нали? Да. Няма как да има война и всички да си живеем и да играем хора по цял ден. Просто е била война на територия за храна, за много неща. Така да. че това и какво общо има с днешни дни, дали а, ти имаш а, турска кръв или нямаш, или дали си турчин, или си българен, според мен е важно човека какъв е като човек, кой е така. от какъв происход. Дали е от ромски, дали е от... А... Uh, арменски. Аз, аз изобщо деля хората. Никога не съм Тоже виделял. Това деля. ще те питам. Ама питам. Дали първо, защото знаеш, че от uh, ромски происход някой който чува, бе, а абе, то, нали... Не, ама, да няма такова казвам. неща. Аз в школите по танци съм имала такива деца. Честно да ти кажа, толкова са по... А, uh, в смисъл, случвало се е да са толкова по организирани родителите от другите родители. Защото няма, няма никаква база, която да си каже, а това Nali. дете е еди какво си, нали аз. De. Но има такива хора, за жалост. Както към турците, и тази, как, и така са и към доста. ромите, така и към, а, към черните. и към... Аз не го разбирам това. Никога не съм го разбирала. А, както не разбирам белите как гледат на черните като различни, така и не разбирам как черните гледат на белите, защото. Примерно, има го? Има го? Има го, защото да, аз имам. бях качила клип, в който нали, просто съм с плитки и ме бяха нападнали, че нали, това било... А, Карди бъ. Да. <сíns> <сíns> че това било реално а, културата на черните. Част не трябва да влизам в тази култура. Също не е така. Българите от доста години са имали плитки, така че не мисля, Абсолютен че по някакъв факт. начин... А, другото. Доста. Да. Те могат да се завземат някаква прическа, която... Това, това мъжруто, не може да го Това, не знаеш, че са ти го написали. Абсолютно в, ме бяха нападали. От... Да. Много бяха ме нападнали на едно нещо. клипче, където бях с плитки, точно заради това, че ти знаеш ли, това е от тяхната култура. Аз бях такава, ми честно казано, не бях се замисляла. Разбираш, преди да ме нападнат, че някой Наш, го приема по това начин. Те в размисли и страсти. Да. Никога е. не съм очаквала, че биха го приели така. Колко нещо, си красива било. според теб от 1 до 10, как се оценяваш? Оценяваш. 7. 7. Доста добре. Аз между да. другото, ако някой ме пита, винаги казвам три. <съща> Има ли жена в България, на която подържаваш по някакъв начин? Популярна личност. <съща> не, не мога да кажа, че подържавам на някой. А която е да таке толкова много, че Списал, не да издигаш на пиедеста, да а да я даваш за пример. Сега в момента а, единствената жена, за която сещам, че я, я, давам за пример и то я давам за пример отскоро. Това е Мирослава от Игри на волята. Да. Та, тя, аз се запознах с нея нали, след игрите, а, понеже на самите кастинги не сме се засичали точно с нея, но така обстоятелствата се стегнаха, така че се запознахме. Тя за мен е идеала за жена. В смисъл, тя е идеала за майка, идеала за жена, идеала за човек като цяло изключително организиран човек. Има време за абсолютно всичко, има време да изглежда страхотно, да се грижи за децата, да се грижи за къщата, да, да се грижи за... Къща, да се грижи за да работи, да действа. Просто за мен тя е така, се надявам един ден, когато нали, а, имам я живот здраве две деца, да съм като нея. Наистина много се надявам. И ще да бъдеш, е, Да съм... се организирам. Но, сима. да, тя ми е човек, който напоследък нали, така, гледам като да взимам пример от нея. А ако можеш да бъдеш друга известна личност за един ден, коя би била тя? Галена. Обичаме. Не мога, аз като става да е въпрос за Галена и дещо да, в мене се разтъпва. Еми, Галена е уникална. Не много и не жена. Тя също е майка. Не знам да. как успява да ги свърши тия всичките неща, не защото две дечица сигурно прави по 20 участия на месец. Ние, го са на България. Абсолютно. Ей, е, на това му се вика много от Таскинка. Че и снимки Абсолютно. и клипове. Ужас. А, Кое е нещо, което те възбужда в противопожния пол? Кое е нещо, което гледаш? Дали гръб, чисто физически ти говоря? Да, чисто физически за да. външен вид? Външен вид, да. Ами, като цяло тялото. Да, важно е, е за теб един приятел, човек да е Важно да. е, моят приятел като... Гръцки, гръцки бог. <laughs> даже имам замислен тикток, скоро ще правя. Така ли? Тема, да. С гръцкия бог да. Аполон. Значи няма, няма такъв вариант, примерно някой може да ти хареса да не е с подържим. Може би има, не, съм, не ми се е случвало, така че не мога да кажа. За сега няма. Също а... Съм определен той ми е номер едно в всяко едно отношение. Коя част от жената според теб е най-секси? Може би дупето. Дупето? Да. Ами аз харесвам дупето и гърди. Не знам защо. Винаги те, ми те, Да, ти си два едно. Има една група в Талеграм, в която се пращат с възможни клипове, снимки и така нататък. И знаеш какво се получава? Аз понеже съм, а, виждал съм а, скриншоти от тази група. първо някой пише, заивка бебе, имаме ли нещо? И те почват, аз нямам, аз имам и, и примерно някой момиче, което се се заребявали, той е казал прати ми правилно снимка и той момичето праща, нали? и mm -hmm. Сега нормално, като се да, като е някой. Да, той е изключително жалко и говори абсолютно... И те ги качват, ти представяш ли? Си, Не мога да си представя. За мен това са абсолютно толкова, това трябва да паднеш толкова ниско, че да го направиш. Аз не мога дори да си обясня колко ниско трябва да паднеш. Първо ти си е поискал тази гола снимка, второ ти си комуникираш с това момиче. Това, тя ти прави и той едва ли е не... Да, атрибута. Да, тя ти прави едва ли не услуга, като ти я изпрати, ти да си щастлив, ти да си доволен и накрая ти, ма тя та, що ми изпраща снимка, на значи, е ако не ти изпрати снимка, ще кажеш, ама тя та не ми изпраща снимка. Та, му, това, хиня, това следващ... да. Да, еми. Е, е за това е точно. Значи няма аз... пълно щастие. Да, примерно, мои снимки се търсят абсолютно редовно в тия групи, но. Това ще те питам, нали, търсят ли? Да чукам на дърво. Веднъж ми бяха разбили пръв в Инстаграм, но там в нашия чат с приятеля ми, нали, се намират а, някои. Това друга ще те питам, пращава ли си? то Те не малко... са наистина прекалени, така че дори някой да ги намери, мен, нали, нали. Нещо не по бълно пред това. е, да, не не да, си, както майката е родила. Да, не да, съм. Да, да, да да а, но, нали, аз също апелирам към момичетата. Момичета, преди да имате доверие на този човек, а, не го правете. Но, искам да ти кажа, че познавам също момичета, които са имали дълга връзка с някой човек и този човек, с който са имали дълга връзка, да кажа някакви, много което е говоря, говори, че ти си един олигофрен, който нямаш никаква... Не знам как да го обясня дори. Но Чисто жалко. морално не е готино. В смисъл такъв, че ти хем искаш нещо... Това за мен е липса на самоуважение. Поне... Аз ако съм един мъж, значи това е просто... Ти го пращаш в група, където има хиляди хора. Ти се опитваш да изложиш момиче, с което ти си имал някакви отношения. Това говори лошо за тебе. За това, това си, си избор... ти отношения да... да, с момиче, което нали, твърдиш, че е, еди каква си. Ти това направо се изпочитам... си плюш пръща... на, на А имате пречи, един ден ще имате деца. Ще имате да. дъщери, и тия дъщери, ако е, са тога. там, тогава няма Искам да ви е толкова забавно колкото същност съдбата е сега. нещо, съдбата е кучка. Съдбата е наистина <към> много тежко нещо. Кача, Страшна не мала, кучка, така че наистина момчета апелирам. И аз а, а, сега официално ще ги заплаша, защото на ден ми изпращат, поне 20 дикпика. В смисъл, правя и на мен. група. Да, ето. А, аз съм бременна, само така. <към> да, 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 да. Ти представаш. <към> а, аз, аз поне. нали, Аз и не ай, да, показвам да. толкова много моето гадже, ама. Аз поне качвам постоянно снимки с него, и те знаят и все пак все пак. Аз на, е, ми се да ми пишат, а ти знаеш ли как, а, колко ми е мечта да спя с време на жена? Тъпа и упорито бе. Тъпо и Не, в смисъл, човек, това не мога се да и аз не мога да ама, има ама има такива фетиши. има, знам, да. Ама това е... Не, всеки си има някакъв фетиш. Хората са по някакво по-извратени. исках да кажа, че правя телеграм група, където ще качам от тук нататък всички дикпи, които са ми публикували. Може, да. Може да ми ги пращаш и твоите да ги качваме. Даже с скриншот. Между другото, имаме мъже, които ми пращат... тик-тоци тиктоци, смятайте, не знам дали са били качени, но с, отдолу с тиктока да, и да, с брандинга, да. а, където са по боксерки, ето така ми танцуват, също няма да ти казвам, <coughs> и това го получавам <coughs> в реквест, аз се диглям и той ми танцува, разбира се, някой на 50 години. Случва ми се също ситуация. Един ми пише, на, може би беше на около 50 и нещо, 60 години, изпраща ми негова гола снимка и ми пише харесва ли ти за 200 лева на Виталис? Изпраща ми го, аз го скриншотвам. При което той ми пише, а, при което след една минута му пиша: Ще пиша на жена защото влизам в профил, но той има снимки с жена си. Аз му казвам: ще пиша на женати. и той нещо ми връща. Коя сте вие за какво става въпрос, и виждам, че е изтрил отгоре съобщението. Но аз вече съм го скриншот. Си, и му се изпращам подсигурил. чата да. и му казвам: не ми се прави на луд, защото имам скриншот. Да. И след една секунда ме блокира. Това беше човек. Това съм го... Чувал съм го от много места. и Кого го зная, че става. Да има... А, Направи момича... ти, че, не знае за какво му говоря. разбира коя сте коя сте вие? Защо... Той се ще Коя сте вие? Защо ми пишете? <сък> Шокирана. <сък> <сък> не, всеки, има, всеки има, своите лудости. Явно човека така е преценил. Едно момиче, между другото, ми беше казало. Вика, пише ми, а то момичето вързано. Нали? Качил се снимки там с гаджето. А, uh, от общ профил, човек ти представяш си на снимката, той има, смисъл да и жена Това Обивам нормално го. ли е според тебе? Казвам ти, убивам го направо. <сък> това е за линчуване. Тук вече не се прощава това. <сък> не, това смисъл, това губи и като го правиш, го прави тарикацката. Да, абсолютно. Какви а, са тези Това е един фейк профил без снимки и пише, А, искам да ти кажа, че... И ти праща и работа колко си искаш. Да, искам ти кажа, че мъжете явно са определена възраст. Така ще кажа нещо получав... за, за мъжа ми, което е, също ми е доста болна тема. кажа Така. Мъжа ми има фейк профил, който пишеше на много момичета. Ние се опитахме по всякакъв начин да го спрем човек. Полицията абсолютно не действа. Пратила съм им скриншоти, звъняла съм. С, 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 казват ми просто, ако няма конкретно... смисъл, ако някой не е дошъл да те пребие <failures> или да те заплаши, да те заколи и okay, така нататък, так. нямаш абсолютно никакъв шанс това да стане. И реално трябва да чакам този човек да дойде да ме убие, че да може, да, може да, да свалят профила. Да, точно така. А добре, ако репортно от повече хора? Репортвали сме го, той просто го той просто го спира за малко, защото се усеща, че го репортват. Да. Спира го за малко. След, да кажем, 2-3 месеца ние забравяме, че той първо също отново се връща и ние разбираме винаги от момичета, които ни пишат на нас. Пишат му на него, има такива, които тръгват с Оле, ти ли си реалния профил, ти знаеш ли, аз тук съм от три месеца във връзка с този човек, ние не сме се виждали, камерата му е щупена и така нататък. Което, момичета, моля ви. Момичета, да няма съмак. такива мъже, които камерата да. им да е щупана и да не могат да говорят с вас месеци наред. Ако трябваше да си купата на камера с Абсолютно, сигурност Абсолютно, ако трябваше да дойдеш. Няма значение, смисъл, ако. Се намира оправдание да не се види с вас. Ако никога, никога, никога не се не отваря камерата, просто ви звъни по телефона и говори просто... Това е на сега. Аз това. Знаех, да, то не знаех... направо цяла аварма Отговор от е сега да Имаше едно момиче, което почна да ни псува наскоро, че това момче е бил поискало 50 лева и тя му изпратила и тя започна да ни псува, че и ни... твърди, че ние сме изели парите и ни казва да ги върнем. При които ние първоначално дори не забравяме за фейк профил и не знаеме за какво става, просто разбираш ли? И тя ни писва, бакуци, ще ви се върне, не знам си какво. И ние докато осъзнаем, че се, тя говори за фейк профил и е, че изпраща снимка, а този фейк профил се казва Булут на им. Микяй, и Болут. Микяй, Няма, да, няма Нищо много. Нищо общо няма. Ако напишете в интернет, нали, Микяй на може да се видят супер много стати за него и да разберете как му истинското име фейк профил използва Булут на им. Е просто... Сигурно 6 години стана вече. 6 години. И, и това и не е нещо не проръжава. Абсолютно. искам пари, искам голи снимки. От няколко момичета е взимал голи снимки, между другото. После ги изнудва. Ама Просто се попеселява ли, взема ли и по-крупни суми има? Ами взима се по-малки съм измал, По 50 е, по 50 е, се, се, се преживява, но срама е във веки. Както да. се казва, момичета наистина, а, къ, как се казва профила? Булутна на им. Букирете го това човек. В смисъл, дори да, да се заребявате да нещо... Има само един профил в Инстаграм. Няма Фейсбук все още. Да знаете, ако някой ви пише с негови снимки от Фейсбук, той няма Фейсбук. Защото се случи едно момиче да ми пише наскоро преди два месеца да ми праща скриншот на чат, където... Вижте е каква ирония пращам ми скриншот на чат, където той си праща уж снимки на тялото, но тия снимки не са. Негови, а са от интернет свалени, защото има татуировка тук и тук, а той няма татуировки. Mm -hmm. Снимките от интернет са свалени, То са малко на прилича. Момче. Да, да. но структурата малко му прилича. И спраща ги, казва, харесва ли ти скъпа, не знам си какво. Тя ми го изпраща на скриншот и казва, знам, че много го обичаш. Спращам ти да виж, че той всъщност ми пише. с да, И аз така срещам, че се е върнал отново този профил, който съм си мислила, че е изстрична. Да ти кажа честно, аз мисля, че е един и същи човек. И във фейсбук, и в инстаграм. А, абсолютно е един и същи човек. Да. Аз дори имам някакви такива предположения, кой е. Дори пуснахме жалба в полицията, той ми върна обратно жалбата, но до тук нищо не се случва. Значи общо, заето не са се случили чисто да, законно. Да, но имайте преди, че, че този човек е 50+. Плюс, така че много внимавайте. Апелираме, да, всички момичета, които получават такива. То не е само този случай, аз съм сигурна. В смисъл, И не ходете да се виждате с хора, които нямате идея какви са. И ме щупа на камерата. Просто не ходете да се виждате с> Абсолютно. Не, наистина, съвсем сериозно. Това е много, много опасно. А, любовта според тебе. Трябва ли да боли? Не. А боли ли? Да. И сега къде да е истината? Ами, По-скоро не ми се иска да трябва да боли, но а, чувствата винаги болят. В смисъл няма как. Всяко едно действие, което нали, дете се вика не е по вкуса ти, боли, когато обичаш наистина. Когато не обичаш наистина не, и да отидеш с друга и да го виждаш там, ти е абсолютно все тая. Когато обичаш наистина... Най-малкото нещо, дори едно последване на някой друг, лайкване на снимка и така нататък, дори да на пук, боли. Така yeah. че любовта боли винаги. Yeah. Значи любовта, лично аз се сравнявам винаги с розата, защото розата знаеш, че е красива, обаче красиво има и водли. Много клише звучи, но. Ам, но е факт. Но е неоспорим факт. Любовта, за съжаление, на моменти боли даже малко повече, отколкото трябва. Mm -hmm. Отколкото човек може да понесе. А относно токсичността. Понеже имам много момчета, които, а, как да кажа, обсебват приятелките си. И то е, нали, едно постоянно съдене, постоянно ровене в телефоните, постоянно казване, а ти не аз се така, не аз излизаш по този начин. Какво мислиш за това? Ами, аз не го одобрявам, защото аз до тук през целия ми живот никога съм нямала такава ситуация с моя приятел. Той винаги е толерантен, винаги е съгласен а, с нещата, които на мен ми доставят удоволствие, да кажем аз. Искам да се облека по този начин. Нали, аз не се обличам като нали, платена жена, но искам да се облека малко по-разголено. Той абсолютно няма никакъв проблем. Никога не ми е правил забележка за такива неща. Винаги е бил толерантен, така че той е, може би, най-нетоксик човека, който познавам и съм срещала през целия живот. Ти си по-токсичната, признай си. Аз съм много по-токсичната, да, но да. Нали, аз пак никога не съм му забранявала да ходи тука и там и да излиза с приятели и така нататък. Стига аз да знам, така. Къде? И с кого е? Пуси си локацията, сложила съм ти чип Не, всъщност между другото ние не сме не си шервали локацията. Така ли? Не. А, аз съм си шервала. Аз не, защото аз наистина му вярвам. Вярвам, че нещата, които ми казват са така. Не искам да си мисля други неща. Не искам и да знам ако има други неща. Mm -hmm. Вярвам му вече до такава степен, ще снимаме дете скоро, така че няма как да, да си нямаме доверие. Е, това е Запак, много за да се да да... отговорим за друг точно, човек. Точно, точно това ще ти кажа. Според теб, типа овър си, защото все пак си привка Бебе, аз няма как да не ти задам някой сексуален въпрос. Така че. Как си знаех, чаках този момент. Ами, е, виж сега, много отгоре-отгоре пак. Пожалила съм Да, така е. Ами, може да се каже, че да, смисъл, но само за, за човека за до мен. Абсолютно да. само за човека до мен, иначе не го показвам на... Експериментираш ли? Да. Браво. Файски, не с, да с други не. хора. Не, не, не. Говорите Пак ще често... кажа. Първо, той да има някакъв фетиш и ти да кажеш, окей, да, правяме го. Да. А ти имаш някакъв фетиш? Ами... Да. да, да кажем, че съм имала някакви желания. Той винаги ги е спазвал, така че... Мога да кажа, че това е отношението също в което много, много, много се пасваме. И може би заради това, нали, така не може да се и поразделим. Иска... Както. А, ето, сега ми даде много яг въпрос. На кое място нареждаш секса в едни взаимоотношения? Не знам как ще прозвучи, но би го, би го сложила на първо. Ето, един човек да си каже. Аз може би на второ, защото в крайна сметка разбирателството и уважението също е много важно. М да, може но, би, но... Но, ако да, секса не мене... върви... За мен е, това е едно от основните неща, заради които, примерно, а, нали, по някакъв начин, че се влюбваш до малко по-голяма степен. О, да, определено. А, имат, имате ли още страст? Да, с всичките още тия, 8 е, години, абсолютно. години. Много се радвам, за което слушай е да. сега. Из, изкарала съм ти малко хейт, след което съм ти изкарала близ въпрос. Давай, да. близ въпрос те, имаш право да ми зададеш един въпрос. Казвам ти го по-рано, за да мога да така, да си помислиш хубаво. Хейт, все пак приятелят ти е Борес, а не професор. Ти какво очакваш? Така. <сък> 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 Честно казвам, приятеля ми, аз се смятам за... Не, сега не знам как ще прозвучи това. Аз се смятам за сравнително интелигентен човек. Аз доста чета и като малка доста четох. Не мога да кажа, че разбирам от всяка тема, нищо съм компетентна по всяка тема. И не, не, не си спомням всяка една личност в България и всеки един цар кога е роден. Такива неща не си спомням, някога съм ги знаела, вече нали, съм ги позабравила. Мисля, че всеки един Не мога е да кажа, че това нали, е някакъв фактор за това дали си умен или не. Той, например, е... Както казват, борците са глупави, това изобщо не е вярно. Той мога да щупи всеки стереотип, наистина, защото той е, мога да кажа, че е по-умен от мен. Mm -hmm. Защото има много неща, които аз не ги знам. Той ми ги казва, аз съм в шок, някакви неща, които той ме учи което е нали, странно за борец, както казвам. Взаимно допълвате си. Абсолютно. Той е човек, който приемно реди пъзели без проблем, много по-добре от мене. Мисълта му тече много бързо, смята много по-добре от мене. Неща, които нали, не мога да кажете в никакъв случай, че е глупав. Да, не е от най-комуникативните хора. Той е по-скоро по... По-затворен по тип човек. Да, по-затворен тип човек. Не комуникира много, не говори много. Това в никакъв случай не го прави глупав както повечето хора си мислят, че щом. Абе, той им има някакъв стереотип. Значи, да, да, че да. Бор, че е задължително, а два да, не е задължително. Само да ви кажа, че борбата е един от най-сложните спортове. Другото, което е, трябва да знаеш и да реагираш изключително бързо в всяка една ситуация. Мисълта ти трябва да е като бръснач. Така че глупав човек няма как да е добър борец. Бърсу. Но оттам там идва от това, че всеки се мисли за борец, и всеки купил сянцунг с България Wrestling Federation, нали, влиза в Мола и мисли, че е борец. Оттам идва тая. Да, оттам идва тая. Но добрите борци. Ето дам, за примери, елица, която в момента беше в игри на волята, да. ето тя буркиня, тя е медал от Олимпиада. Тя е страхотен човек, изключително интелигентен. Никой не може да каже, ето тя глупава, както всички видяха, редиси и пъзали момичето, и всичко и изразява се добре. добре абсолютно. Да. Къде и откъде идва това? Добрите борци са изключително интелигентни. Значи, просто скоро недоразбиране Абсолютно. от а, страна на аудиторията. Бате, нямаш, нямаш, пари за фитнес, а имаш пари да сменяш петките всеки два дена. На всеки два дена. <сък> това коментар не го знам. <сък> да. Аз бях потресна, като го прочетах. Може би, като го изкарах. Що няма пари за фитнес? Така е написал човек. Що, нямам пари за фитнес? Явно не знаеш какво занимаваш. <сък> така, okay. <сък> окей. аз, а, примерно, <сък> може би защото. А, може би защото снимам в пулса, може би заради това не съм yeah, сигурна. Yeah, може би yeah, да. Защото си мисля, че като правиш реклама на някой фитнес, те прави автоматично, че нямаш пари за то фитнес, yeah, yeah, yeah. което е по Защото Аз, аз също аз защото тук, плащам за пулс? на две места фитнес, само да ви кажа, защото плащам в а, Хасково и тук, така че аз ходя на фитнес, по принцип си ходя. В Хасково даже плащам и на треньор, което... Нали, подреждам си приоритетите и смятам, че намирам достатъчно средства, за да ходя, сега вече как съм за бременяване но преди това си ходих абсолютно три пъти в седмицата, задължително, а плитките, сега да ви кажа и за тях, аз ходя на фризор в Димитровград. Цените в, в София и в Димитровград са много различни. На мен ми взимат супер-супер малко пари, защото аз ходя при една жена, тя е на възраст, нали, не е на 20 години сега да, да, да влиза Та в този бранш, да. тя има супер много клиенти, и просто е така, мен си ме е харесало да кажем и аз си ходя при нея всяка седмица. Тя много ми се кефи и винаги ми прави лент. на точно, дето се вика символични цени и нещата. Та мога да си позволя да ходя и през ден даже на тия цени, на които тя ме прави. Отговори. <laughs> Надабелява си. Така. Топ 3. 8 килограма съм качила хора. Изглеждаш изглежда страхотно, между другото. Uh, искам да го кажа, изглежда страхотно и на живо, защото камерата не знаеш, че винаги добра. Но на мен добавя, винаги ми беше кива. интересно, защо преди като си ходих редовно на фитнес, всъщност изглеждах доста добре за моите представи. Гледам си се в огледалото, краката се ми нали, доста добре изглеждат, имам преса на корема. Продължавах хора да ми пишат, че съм дебела, но аз пък съм малко по-набита, чисто като структура, малко по... Така, аз съм същата. същата. да, но не да. знам защо така се възприемаше. но ако не си клощава клощава, значи си дебела. Среден вариант нямаше. Ами те, доста хора, май, а, като не те виждат, че тя е такова кръчето. А и между дека, другото, момичета, си. само да ви кажа, много имаше от тези, които са клощави клощави, ми реплеваха клиповете, на които аз казвам, че не съм дебела, те ми реплеват клипа и си показват телата. И казват, а, виж моето тяло и аз казвам. Сериозно ли това си? Да, абсолютно. Имаше много такива момичета. Ама таку. може би, знаеш ли, защото а, им обръща внимание още на тия коментари. Да, може би. Последен хейт коментар. Кой е с по-късите крака? Кой Уш. е с по-късите крака? Аз ли приятели ми? Да. А, аз сигурно. Аз съм си по-ниска. <laughs> Боже господи. Уш. Да, имаше една, която ме бе беше писала... А, всичко се оправя, но късите крака се остават къси. Ей, какво е от това? Айде сега, не мога да ни раздърпат краката. Краката са между другото едно от малкото но, не не неща, вижам, които ма, не мога че, да не че това е, не знам откъде е този стереотип. В смисъл да имаш дълги крака е супер, ако си има некенка. Но, Например, ако си акробатка, не е добре. Много да, съм, къде ще ги дяваме Ти представяш се, трябва да правиш салто да си прекараш дългите крака. Да, точно. Е, е, казвам, Шава когато правиш такива бързи спортове, по-добре да си нисък. Така че това е толкова относително за толкова сфери в живота. Сега аз не съм майка. Не ген, бе, айде е, сега, не? кажи ми, като... А, ти, ти ми кажеш, че си 1,56, аз съм 1,58. На мен радовно ми пишат къде си ти дългите крака. Аз съм 1,58. Как да имам дълги крака? Нали? То физически е невъзможно. Ама, не, аз никога не съм казал, че имам дълги крака. Тя, си ми, казвам, не знам и ти за да ли си. не, дълга. съм казала. Ами, не знам са... кой си ги слага тогава тия неща. Явно, просто искат дълги, ами, да да дълги крака. ми няма да яма. Това е положението. Следвайте някой друг, не нас. Ние Някой дълго крака, как? Блиц, сладко или солено? Солено. Тук ме знам. Сега да, аз не а, обичам сладко. А, аз не сладко. сладко. Не, не. Стихам Даже при, като бях при, при Алекс Волг, точно той ми зададе въпрос какво сладко да. обичаш най-много. Аз казах, че по принцип не обичам сладко. Нямам нужда от сладко и не си поръчвам по принцип. Да, ако примерно кажат опитай този десерт, би го опитала. Разбира се. Да. Но не сядам на заведение да си поръчвам. предпочитам да си поръчвам, примерно спагети или мезе или нещо такова, отколкото да си поръчам сладко. Не ми се яде сладко. Това съм казвала много пъти и никой не ми вярва. Но това е абсолютно факт. Вярвам, Много рядко да, ми се е сладко. Знаш. Да кажем един път в месеца, ако си взема някаква вафла, пак е направо чудо и не я изяждам цялата. А кой е най-любимият ти джънкфуд? Чипс. <laughs> колко, колко, тъжно му каза. Чипс. Да, много обичам. А Обича ли пържени картовки? с Сирене. Ти направо може да стане за стрим. <laughs> Купаеш <laughs> такова. смисъл, колко. мога да ги ям. <laughs> Не мога да кажа, че ги обичам. Не, точно твоето нещо. Пица, Пица с пагети. Пицата, примерно, варени картофи с да. с сирене, отколкото пържени. Пица, да. Добре. Пица с пагети. О, пагети. Огладнях. <сък> какво си харесваш най-много в теб? Какво си харесвам най-много характера? характера. За себе си. Пак казвам, аз съм отвърсителен характер за хората около мен, но за себе си съм просто. Страхотна богиня на пиадеста. Имаше един лап много съм смяла човек. Изглеждам страхотно, уникално, ама то характер, какво го правим? Да, точно. Това е за мен. Също това ме е отзадят. А, какво за теб е най-срамно? За една Да. Хм. Не знам. Не мога да кажа. Както ме засичаше рязко, не мога да преценя. Кое е най-срамно? Може би за повечето жени е някакъв стереотип ходенето до тоалетна при... в апартамента на новия и приятел, да кажем това, че е едно от най-срамните неща, които една жена. Да, отида би... по голямо нужда. Отида по голямо нужда в апартамента не, на новия и приятел. Това рауто. е... Трябва пък да не бида някъде сега. Между <сък> <сък> другото познавам такива мъже, които... <сък> а, не, които смятат това за отвратителна черта в жените. Нали, естествено, прост има А да. не, не, ние откъде е, смисъл, какво си го заражава <laughs> в масле? К'во <laughs> смисъл? Мавия, жените, талетна, а, вие жените ходите на таблетна? А, не. Е, е така се не, Коя, зодия Коя зодия е най-хубава? Коя зодия е най-хубава? Не мога да кажа. А, добре, може би... Може би козирог. козирог. Да. Твой приятел е козирог? Можете. Не, мой приятел е Скорпион. А, не, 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 не. А най-гадна. <laughs> най-гадна? Да. Близнаци. Поне си го признавате. аз от реализация мисля, че сте една от най-готените зоди и може би та съм везни, аз много се разбирам. Се, и да ние знае. за себе си сме много амбициозни хора, много мотивирани, много обичаме да действаме и така Но просто за хората около нас, ние сме много бързо си меним мнението, дразним се за малки неща. Кибрите ли сте? Абсолютно е, много е. бързо палим, буквално от, от, за една секунда от едно до сто аз мога да запаля. Значи, бърз, е, че... Симсона бързо се запаля. Е. Да. Опиши се с три думи добре. Неорганизирана. Амбициозна. И... Какво да кажем още? И добра. Защото, да ви кажа честно, осъзнавам на последък, че съм станала много добра. Защото иначе много хора ще да издърмят. Право съм си добра. Значи ти си чистото добро. Майка Тереса. Да, Имаш ли въпрос скоро, е. от вече. От скоро. Е, това е заради бъмънцата, според да, може би. Момченца е. Момченцата. Само да кажа, че като стана на 15, трябва да ми се обади да пием по-млажим. Добре, да. Аз вече съм дърта чанта. Имаш и въпрос към мен. А... Защо се занимаваш това, което се занимаваш в момента? Обичам да виждам хората от... Uh по-друга светлина. Обичам да, да, задавам въпроси, обичам да си говоря, както си говорихме с теб сега, малко по-дълбоко, малко по-искрено. Не съм фенка на нещата, които се случват по телевизията и затова използвам YouTube като платформа. Между другото, и YouTube след малко ще завършим така. А, а хейта, който получаваш? Хете, който получавах, много време ме събаряше, имах а, доста трудни моменти, но да нали не ти казвам заради подобен тип съобщения, че карам някой да се усмихне, продължих да правя това, което правя. Зареждаме, честно да ти кажа, има моменти, когато имам цял ден криво, не ми се занимава, а съм много крив човек, между другото, въпреки, че изглеждам много така, супер позитивна. Да, а, аз съм весела, но съм си, когато ме опознаш по-близо, аз съм си кривотия. Имала дни, където цял ден не говоря с никой, вечерта отивам на работа. И съм най-щастливия човек на света. Зареждаме и следващия ден е моят ден. Страхотно. Да. И така правя всичко, което правя с много любов, с много желание, много чата. Доста подкасти гледам, доста интервюта гледам. Хората ще кажат, тая глупачка нищо не прави. Това, да. което виждате нали и показваме да кажем в социалните мрежи не е цялата ни същност и не е да. всичко, което имаме в нас. Да. Истината е, че ние трябва постоянно да четем. Трябва да сме интелигентни, трябва да сме любознателни, да се интересуваме от това, което се случва другия в нашата държава, защото много хора въобще не ги... Седно ги... се, се, те не живеят тук. М -м, трябва да сме а, uh, отговорни първо към себе си, после към обществото, което ни гледа. И аз всъщност заради, поради тази причина почнах малко да се сменям въпросите, защото в началото бях много хард. Бях прекалено провокативно, но чрез провокацията достигнах до по-голяма по аудитория. Да, в момента да, вече да. мога да, е, да. Позволят... Е, <laughs> да, да си позволя. Да, знаете, първо. Простотията храни човека и хората искат простотия. Аз им я дадах, вече мога да си позволя. Така, да вече можеш да си позволиш да за... минеш на следващото така. ниво. Искам да ти благодаря за това интервю. Беше ми изключително приятно. Uh, апелирам не, хората да те поставят в новият YouTube канал. вече колко последователи имаш? 1300. 1300, пожелавам е, ти да е станат. 100 000 да е станат, ще ти оставяме линк <същ> долу в описанието. Последете всички социални мрежи. Тик-ток, вече ако не стоя последваш от ти там милиони километри. <същи> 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 комфорт. Тик-ток, uh, Инстаграм и Ютуб. Както добре разбрахте, вече има Ютуб канала. Благодаря ви за вниманието. Не сте готини. Обичайте се, бъдете добри и пита ракета без да се биете.